Господи, слава да бъде на името Ти. Исусе Христе, Сине Божий, събрани сме Твоето име. Вярваме в Твоето обещание, че където двама и трима са събрани, в Твоето име Ти ще бъдеш посред нас. Господи, намираме се в това посветено място, където се чете Божието Слово, където се проповядва Твоето Слово, където се принася молитви в Твоето име, където Ти докосваш, благославяш, изцеряваш, помазваш, изобличаваш, насърчаваш тия, които идват с вяра пред Тебе. И затова Те молиме, бъди посред нас, молиме Те за Твоята благодат, за Твоята сила, молиме Те, Господи, да благослови всеки, който влезне на това място, който присъства на това събрание, да си отиде благословен, помилван и царен, зарадван, посетен от силата и присъствието на Святия Дух. Благодариме Ти, Господи, бъди с нас, ръководи ни и пази ни, поклон на името Ти. Амин. Stop.
Veja večno s Kristom.
žive, smrt tatoj pobedi, žive, žive, Gospod pak se javi, žive, žive, sa slava okražen se vodi nas, život blažen, ne korac se zlodejski, povisnaka na kras, stradanija i mrki, tam pretrpja za nas, borbata sa zvragani, pod tam ukrastana, no pobedi ne muhala. Žive, žive, smrt tatoj pobedi, žive, žive, Gospod pak se javi, žive, žive, sa slava okražeš te vodi nas, život blažen. Isusovo to tjalo poista Josip sam i go pogreba smelo i kamakat padna, Hristos od groba vaskrasna. Žive, žive, smrt tatoj pobedi, žive, žive, Gospod pak se javi, žive, žive, sa slava okraže. Расскажете най-радостна тавец, от гроба той възкръсна днес. Живе, живе, смъртта той победи, живе, живе, Господ пак се яви, живе, живе, със слава окръжеще води нас, живот блажен. Мария изумена пред празни гроб стои, но ея пак блажена, Господ ти се яви, блаженство в душата рабу ни указа. И тази вест разнесе тя. Живе, живе, смъртта той победи. Живе, живе, Господ пак се яви. Живе, живе, със слава окръжен ще води нас. Добре. 22 глава, 10 стих. 10. Тогава рекох, какво да правя, Господи? А Господ ми рече, стани, да иди в Дамас и там ще ти бъде казано всичко, що ти е наредено да сториш. И понеже от блясъка на ония, на оная светлина, не можех да виждам, поведоха ме за ръка ония, които бяха с мене и тъй дойдох в дома. А някой си Анания, мъж благочестив по закона и добър, с добро име, между всички и юдеи в дома, дойде при мене, застане ми речи. Брате Савле, прогледай. И аз този час, в
прогледах. И аз ще прогледах и последвах към Него. А Той ми каза, Бог на нашите отци те е отредил да познаеш волята Му, да видиш праведника и да чуеш глас от устата Му, защото ще Му бъдеш свидетел пред всички човеци за онова, що си видял и чул. И сега, що се бавиш, стани, кръсти се и умий греховете си, като призовеш името на Господа Исуса. А когато се върнах в Йерусалим и се молих в храма, унесох се. И го видях да ми казва, побързай, да излез скоро от Йерусалим, защото няма да приемат твоето свидетелство за мен. Аз пък отговорих, Господи, те знаят, че аз затварах и пиех по синагогите уния, които вярваха в Тебе. И когато се проливаше кръвта на Стефана, Твоя свидетел, там стоях и аз и одобрявах неговото убийство, като пазех дрехте на уния, които го убивах. И каза ми, иди, аз ще те пратя далеко при езичници. Зато тая дума го слушах. Но след това издигнаха гласа си и викаха, премахни от земята един такъв, той не бива да живее. И понеже те крещяха, размятаха си дрехите и хвърляха прах във въздуха, хилядникът заповяда да го водят в стана и поръча да го разпитват с бичуване, за да узнае по коя причина викаха тъй против него. Но когато го разтегнаха с ремъци, Павел рече на стотника, който стоеше там. Нима ви е позволено да ви чувате римски граждани и то не осъден. Като чу това, стотникът каза, стотникът отиде, да обади на хилядник и рече, гледай какво прави, защото този човек е римски граждани. Тогава хилядник се приближи до него и рече, кажи ми ти римски граждани ли си? Той отговори да. А хилядникът каза, аз съм придобил това гражданство за много пари. Павел рече, аз пък съм се и родил такъв. И на часа отстъпиха от него тия, които щяха да го разпитват. А хилядникът, като узна, че той е римски гражданин, се оплаши за дето го бе вързал. На другия ден, като желаеше да узнае навярно в какво го обвиняват юдеите, освободи го от оковите и заповяда да дойдат първосвещениците и целият им синедрион. Да дойде долу Павел и да го доведе долу Павла и го изправи пред тях. Доведе долу Павла и го изправи пред тях. И така ще продължим другата. Последния стих ще го повторим. Може да седнете. Апостол Павел попада в Йерусалим, въпреки многото откровения, че там ще бъде вързан. Той обаче не се съобрази с тия откровения, защото Господ водеше, че оттам, на така да се каже, по наше разбиране на държавни разноски, ще отиде да проповядва в Рим. Това арестуване ще му струва пътуването до Рим, но трябваше да мине през изпитания. Но той беше му казал, Исус беше му казал още при Дамас, ще ти изпратя да свидетелства за мене пред езичниците. Той знаеше какво имаше да стане с него, независимо от връзванията, независимо от че го заплаша смърт. Той знаеше, че Исус му беше казал, че той ще отиде да свидетелства пред езичниците. Каквото и да се случва,
Така и ние може да минаваме през разни изпитания, заплахи, болести, страдания, но ако имаме откровение от Бога, че трябва нещо да стане с нас, то ще стане. Защото Неговата дума не може да се промени. Това, което Господ казва, то ще стане. И така Той разказва за това, тая среща с Господ Исус Христос пред Дамас, когато сега тук малко се отклонявам, нали, четеме не само това, аз вчера бях при сестра ми и така казва, там свещеници, не вярвайте никакви видения, никакви сънища и така нататък. И аз ви казах за тази книга на тия двама архимандрити, много хубава книга, Суеверията на православните християни и там съветват да не се вярва абсолютно на никакви видения, на никакви сънища и така нататък. Еми апостол Павел, ако не беше повярвал, ако не беше повярвал, че това е Исус, какво щеше да направи? Щеше да отиде в болница да си лекува в очите. Или може би щеше да извърши опасен грях, да каже, че това е дявол. Това трябва да се случва в днешните християни. Да има такива откровения. Да има, цитирам, Папата, християнина трябва да има време на заедно с Бога. Да бъде заедно с Христос. Кога християнина е заедно с Христос? Кога? Когато е на молитва, когато чете Слово, когато Бог му говори, когато има откровения, когато е в присъствието на Бога. Трябва да бъде, да има моменти на заедно с Христос. И знаете колко хули се говорят сега по папата, че той е масон, че той сега иска да, нали, да обедини всички християни и да постави масон за антихрист. И може би това е от злоба, защото има предложение да го направят лауреат на Нобелова награда за мир. А някои революционери няма как да станат нобелисти за мир, когато те дигат война, искат война с католици, искат война с протестанти, няма как да стане. За да бъдеш такъв, трябва да проповядваш мир. Какво казва Господ Исус Христос? Когато къща влезнете, казвайте мир на тая къща. Където отидете мир, носете този мир. Ама не, те само говорят. Не е само говорене. Това е грешката на днешния християни. Отиват некъде в някой дом. О, здрасти, как сте, какво правите? Еми, как си? И горе-долу. И не се прославя Бога. И в много домове на християни няма мир. Няма мир. Аз там познавам много християни, в които няма мир. Защото като влизат християните, не казват мир на този дом. Не благославят този дом. И си мислиме, че това е дребна работа. И във всяка дума има сила. Но тая дума мир има сила. Това, което ви казах за този брат, който е имал откровение за, и за Бразилия, нали, за тия неща, че Амазонка ще стане море, че там гората ще изгори и в момента гори там и не могат да се справят от цял свят, дават милиони и стотици, за да може да се угасят пожарите. И той казва, че Господ му открил, че има размирие по църквите. Не помна кой, беше казал някой от тия гръцките мъдреци, какво означава единодушие. А той казва, две души с един дух. Две души с един дух. Това значи единодушие. Той е дух, който в мен трябва да бъде и в теб, и в теб, и в теб, да бъде същия дух. А щом има разногласие, значи има нещо нередно. И така Павел пада пред Дамаск, но в същото време Господ се явява на Анания и му казва, иди, а той, Господи, аз знам, че той
Гони и връзва християните. Иди, аз ще му покажа колко има да пострада той заради мене. И по-късно, в следващите глави, ще видим как той почва да пострадва заради това, че е гонил християните. И много християни казват, след като сме повярвали, вече край, нямаме проблеми. Обаче много от проблемите си съществуват. Ние отричаме Стария Завет и казваме, Стария Завет не важи вече. Нали, той може само за поучение да го четем, но не е така. Преди две седмици дойде една сестра да се помолим, защото страда от херпес по тяло. Изринала се и ние се молихме. И в събота се молихме за още една сестра. Значи втора сестра и то много моли. Аз не съм нали, страдал, но те казват, че десетина днес ни въпреки лекарствата, въпреки мазването, страхотни болки. Не мога да спът, те не минуват. И ние се молихме и не обърнахме внимание, когато брат Димитър Куличев седна там до вона и започна да разказва за себе си. Той казва, че се е секнал и не може да мръдне. И отворил Библията и е зачел. Какво е зачел? Какво е прочел? Помните ли? Това, което Мариам пострада. Какво каза сестрата на Моисей? Само с Гост, с Моисей ни говори Бог, с нас не говори ли? Ние не сме ли пророци като него? Какво толкова е казал? И цялата се изрина. И тогава Арон отиде при Моисей да се помоли за нея и какво му отговори? Ако баща ти ти заплюе, не трябва ли седем дни да бъдеш нечиста? Вижте какви закони е имало. Ако само бащата на някой плюне върху дъщеря си, тя седем дни трябва да стои нечиста. И всичко това се изпълнява. И на седмия ден, нали, той се помоли, Мариам беше и целена и освободена. Но това, което говореше, аз се сетих после, че то се отнася за тия две сестри. Че седем дни те ще пищат от тоя херпес. Защото нещо са съгрешили. Или против мъжете си, или против проповедниците, или против нещо са съгрешили. И затова ги е нападнала тоя херпес и пищат от болки денем и нощем. Сега по пътя едната сестра се обади той дъщеря и каза, че след като сме се молили в събота, болките са много намалели, но ще продължим да се молим за тия две сестри, Господ, съвършено да ги изцери. Нали това е Стария Завет? Стария Завет, но той си действа. Той си действа. Кога може да бъде заменен с благодата? Когато се покаяме, когато кажем, това направих, това направих. Съжалявам, съжалявам. Използвам тук, се сещам, по пътя се обади брат Гергин. Сънувал е некъв сън. Аз мисля да го споделя с вас, защото мисля, че това се отнася за нас, за християни. Той е сънувал, че той заедно с много приятели и християни се къпат в море. Изведнъж се чува глас. Бягайте, змия! И хората се разбягват и той отива на брега, заедно с много други. И във водата се появява огромна змия, като кобра, застава така и почва да говори и казва. Където и да бягате, аз знам кои съм избрал. Това е съня. Знаете ли кой е избрал? Християни. Змията, кой си му? Сатана. Кого избира той в света? Християните, те другите са негови. А морето е света. Затова внимавайте с този свят. Защо той влиза в домовете ни от телевизора, от компютъра, влиза от вестниците, влиза от разговорите за политиката, разговорите за света и света е в църквите. Как е в църквите?
с пляскането, с качането, с танцуването, с кълченето, с говоренето като света. Има ли такива случаи, когато Господ Святия Дух посещаваше апостолите, святи жени, пенсятница на в Самария, дома на Корнелий, в Ефес, дома, когато се молиха, апостол Петър беше в затвора. Има ли някъде случай в Библията, където по време на молитва са пляскали, скачали, се търкали по земята? Има ли го това някъде в Библията? Не. Няма го. Няма го и това не е библейско. Това е душевно изживява. Това не е духа. Духа какво ще ни накара, ако ни посети? Ще се разплачеме, нема да пляскаме, а ще захълцаме и ще се разревем. Ще се разплачеме и ще извикаме: Господи, грешни сме, иди си от нас. И ще почнеме като Него да питаме на земята, ще паднем по очите си, какво да сторя? Какво да сторя? Ето, Анания идва и човек мъж благочестив по закона с добро име между всички юдеи в дома. Едно е нещо някой човек да каже за друг човек. Той човек е много добър, той е много благочестив, той е нашия брат, е велик евангелизатор, той е много велик. А друго е Бог да каже за някого. Съвсем друго е Бог да каже. Той е мъж благочестив по закона, с добро име между всички юдеи. Това е мнението на Бога за Анания. Дали Господ има също мнение за мен и за теб? Дали има Господ също мнение? Той казва, че в съдния ден ще каже на едни, които са кози: не ви познавам. Страшна дума. Никога не съм ви познал. На другите ще им каже: познавам. Дойдете, влезте в радостта на спасение. Познавам ви. Страшно е Господ да не те познава. Може хората се хвалят: аз познавам еди кой си, аз познавам еди кой си артист, еди кой си спортист, познавам еди кой си политик, еди кой си президент, познавам, лично го познавам и се хвалиме с това, че го познавам. А Господ познаваме ли го? А Той познава ли ни? И знаем ли кой е Той? Кой е Господ? Кой е и какъв е? Ние сме учени, че Господ е любов, нали? Той е само любов. Не се притеснявайте. И сега чувам проповед. Не се притеснявайте, Йоанна 3:16. Бог толкова обикна света, че даде своя единороден син на всеки, който вярва в него, да не погине, но да има вечен живот. Това е истина. Бог не наказва. Бог не наказва. Така ли е? Я вижте какво стана тук с Павел. Огря го светлината и той какво стана? Ослепя. Нали Бог не наказва? Кой го наказва? Кой го събори на земята? Бог. Господ. Новия завет Бог наказва. Това в Стария завет Бог наказва, новия не наказва. До ангела на църквата Пергам. Знаят твоите дела, но имам нещо против тебе, защото търпиш пророчицата Изавел. Тя е пророчица, която лъже людите ми да блудстват и да ядат и идоложертвено. Дадох и време да се покая. Но тя не рачи. Не я хвърлям на постелка.
децата и ще поразя със смърт. Това е новия завет. Това го говори Исус. Нали е любов? Децата и ще поразя със смърт. Но дава изходен път. Дадох и време да се покая. Да се покая. И вие знаете, че всичките тия има едно учение в Америка за периодите на благодата. И всяка църква е някакъв период. И Антиохия е днешния период. Бог предупреди всички тия църкви в Мала Азия, че ако не се покаят, ако не върват в истината, ще бъдат пометени. И беха пометени. Къде са? Няма ги. И в Тиатири, в Измири, в Антиохия, къде са? Няма ги църкви. Защо? Защото не послушаха. Защото не искат да слушат. И сега Бог предупреждава, издига един друг пророк и казва, има, но те не вярват на това, защото не може да повярват на едно момиченце там пещера, че Господ му дава на него откровение за църквите в България. Откровение за църквите в България. Което съвпада с един българин, който е избягал 1941 година в Америка и сега се е върнал, обиколил цяла България и казва: какво виждам в България? Разюздани църкви. Разюздани църкви. Така ли са стояли първите християни пред Бога с страх и трепет? Това ли се казва страх и трепет? Това ли се казва страх и трепет? И на това момиче, което на тая сестричка Господ ѝ е говорил, и е казал: още малко ще ви търпя и ще започна наказание по църквите. Ще започнат наказание по църквите. Още малко ще ви търпя. И вие знаете какво става напоследък. Тук и там по света. И Павел се съгласи. Какво да направя? И какво реши? Ще направи. Какво направи? Отиде при Анания. И сега извиняват братята, нали, Джош Вали, кой беше това, проповядва по телевизията, трябвало да познава писанията, трябва да прочете Новия Завет, трябва да се съгласи човек, за да бъде кръстен. Трябвало много работи. А ние виждаме наред, като четеме Библията. Дома на Корнилий. Научиха ли Библията? Прочетоха ли Библията? Веднага Господ, апостол Павел казва, заповяда се кръстен. Скопеца. Четеше пророк Исаия, не беше прочел нищо друго. Ето вода, какво ми трябва да се кръсте? Кръсти се. И тук какво му кажа, казва Анания: сега що се бавиш? Защо сега се бавиш? Стани, кръсти се, уми греховете си, като призовеш името на Господ Исус. Верно, той знаеше писанията, нали, той стария за безне, той е, обаче като повярва, минали една година, минаха ли 20 години, за да се кръсти. И като говорим и ние за хора, да трябва да се кръщават, трябва да знаят, да научат Библията, да станат пълнолетни. И какво разбират пълнолетните, като станат? Ма децата не разбират, така е. Дева Мария поздрави Елисавета. И какво пише там? И младенецът заигра радостно в утробата. Какво разбира едно дете в утробата на майката? Какво разбира? То не разбира, но усеща. То чувства, усеща Божието присъствие. И когато един човек усеща Божието присъствие, че то го изпълва, той човек се променя. Пред седмицата дойдеха две сестри при мен. Едната е болна от... имала е
рак на карцином, рак на гърдата, сърце и кипокости. И когато ние се отричахме по мирния договор, другата, която е довела, тя пък е имала такива епилептични припадъци, изведнъж скочи и вика, нещо стана с мене, нещо става с мене, ама лицето и светна. Нещо става с мене. Господи, благодаря ти. Какво разбира от това, дето става с нея? Нищо не разбира. Бог я посещава. Бог я изпълва и я посещава. И сега трябва да чакаме. Какво има да чакаме? Ние сме свидетели сега. Съжалявам, приятели са ми, обаждат ми се по телефона. Брат Петре, аз много те обичам. Нали, в събота ви говорих за това обичам. Неколко сестри, като наговорени, ми казват, абе, ти не употребяваш думата обичам. Казвай на хората, брати и сестри, аз много ви обичам. Аз много ви обичам. Викам, така съм научен. В нашия дом тая дума не се е употребявала. Никога. Никога баща ми не ми е казал, че ме обича. Нито майка ми, нито сестра ми. Нито сестра ми. Но аз знам, че всички те ме обичат. Не ме нужда да ми казват. Братле, аз мога да те обичам. Аз това не мога да си го представя сестра ми. Сестра ми мога да ми кажа, не си прав, тука грешиш, тука грешиш. А защо ми се кажа? Защото ме обича. За да ме спре от греха. За мен скре от... Пак некой Аристотел май, четех некъде, че е казал, как да разбера, че един човек ме обича? Ако ти показва грешките ви, да знае, че тогава те обича. Ако те ласкае, не те обича. А пък Йов казва, ако полаская некой, той би ме убил. Ако полаская. И още нещо искам да говоря на тия сестри, които ме кандардисат, че аз трябва само да ви говоря. Аз много ви обичам, много ви обичам. 144 хиляди гвардията на Господ Исус Христос, които ще бъдат винаги навсякъде с Него. Тия 144 за тях пише, не се намери лъв в устата. Тия 144 не са похвалили никога. Какво да се хвалиме едни и други? Една пословица казва, когато куче хвали куче, нарича го лъв. Така е пословица. И така апостол Павел свидетелства, че като се е кръстил, умил се от греховете при Анания, и ние знаем историята, опитаха се юдеите да го хванат, да научи се за него, пуснаха го през и той се озова в Йерусалим. И когато в Йерусалим се е молил, отново вижда Господ Исус Христос. И как да вярвам на тия братя, с тия книги, дето ги пишат, че това може да е от дявола, дори Исус Христос да ми се яви, казвайте му, махай се дяволе. Нали? Ми апостол Павел, защо не ги е послушал? И какво? И го видях да ми казва, побързай, да излезеш скоро от Йерусалим, защото няма да приема твоето свидетелство за мене. Господ знае, обаче Той иска и днеска е същата история. Днеска ми се обажда Юлиан от Благоевград и се притеснява, защото нито дядо му иска да повярва, нито баща му, нито другите, но не се притеснява бе човек. Моли се, остави ги на Бога Господ и не само те и много други хора притесняват се, защото техните деца не искат да повярват. Ама няма да повярват от вас. Няма да повярват. От вас могат да повярват само, ако вие сте идеални християни и те ви наблюдават. И вие сте идеални християни, тогава може да повярват. Иначе няма да повярват. Иначе ще повярват от други. Ще повярват отвънка от други хора, които ще дойдат. Нали? Ще се срещнат, Господ ще ги срещне. С един, с втори, с трети, аз не съм повярвал толкова лесно от един разговор. Сестра ми също не повярва от един разговор, ето една проповед. Срещал съм с един, с втори, с трети, пети, шести,
И аз казвам, накрая вече си казваме, чакаме тия хора толкова и, и прости, и интелигенти, и тия разни свидетелствата. Аз не съм най-умният човек на земята, да не вярвам. Ми може пък това, което говорят, да е истина. Я да опитам. Да опитам. Дайте ми една Библия. Почвам да читат Библията. Какво да правя друго? Айде па и да се помоля. И като се помолих, като се помолих първия път на колене, би спълни ме такава радост, че аз се извика с цялата. А преди да се помоля, се казвам, ние бехме, живеехме в къщи с чичо ми на калкан. Ама калкана ни е половин тухла, не цела така, а така половин. И когато аз извикам братовчедите, немахме телефони, чукам на стената. Ало, чуваше ме? Да, излез вънка да се видим. Това не беше телефон. И аз си мислям, сега ще почна да се моли, тия ще ме слушате и ще кажат, братовчет ни нещо му стана, сигурно полуде. Обаче забравих да мисля какво ще си мислят хората. И извиках с цяла сила. Жив си Господи и слава да бъде на името. От този момент аз вярвам, че Господ е жив. Нема нужда сега да прочета цялата Библия, за да повярвам, че Господ е жив. Край! Един миг! Апостол Павел за един миг! Нали гонеше Христос? Разбра, че не е на правия път. Няма да повярват. Не се притеснявайте, че вашите деца не ме. Ще повярват, когато вие се молите за тях. И както некой е казал, вместо да говорите на тях, говорете на Бога за тях и тогава ще видите резултатите. Повече говорете на Бога за тях. Ставайте един през нощта, един час, стойте и говорете на Бога за дъщеря ви, за сина ви. Ще видите резултатите. Но от сърце се молете, не формално. Бог формалните молитви не ги приема. Можеш да четеш, нали има такива молитви, аз съм свидетел, Камелия, една жена се казва, тя казва, че 700 пъти на ден повтаря Господи Исуса Христе, Сине Божий, помилуй ме негрешно. И нема никакъв резултат. Защото, викам, ти си като грамофон си и ги повтаряш, повтаряш, а си мислиш некъде е там, за некои, за онзи, за този. И си ги повтаряш. И отмета там, отмета, нали в тетрадката и вика, нема резултат. Не съм против тая молитва, но с пълно съзнание и с пълна вяра. Господи, кой си ти? Господ, кой си ти? Аз съм, който ти гониш. Господ. Исусе Христе, Сине Божи, Син на Бога. Съзнава, че Той е Сина на Бога. Кой е Той? Син на Бога. Син на Бога. Между другото, днеска прочетах нещо за Варава, че думата Барава значи син на Бога. Син на Бога. А Бар Кохба, който е вдигнал въстанието и са били бити половин милиони революционера, той е син на звездите. Дали това е превод на еврейски. Бар Кохба значи син на звездите. Бар значи син, нали? А Ава значи отец. Син на отец. Варава е син на отец, но знаеме какъв син е, разбойник, революционер. Нали, не знам дали знаете, в град Тамбов на времето другарите са направили паметник на Юда Искариотски и са писали първият революционер на земята. Ама преди него има друг революционер. Има много революционери, които искат да оправят света. Откажете се от тия намерения. Братко и сестро, откажи се от намерените да оправи света. Нема да можеш. Преди тебе много са се опитват. Не може. Докато не дойде Господ да очисти греха. Първият революционер е Люцифер. Ами първият революционер е Сатана. Ма да му направят паметник на него. Ма те искат чрез предателство, затова им харесва Юда. А, Юда има? Да, да. Един
началник на полицията говореше по телевизията, вие не знаете колко е трудно сега да се справим с престъпници. По време на комунизма имаше 1 500 000 информатори. Сега вика, никой не иска да дава информация за комшията. Вика, не го познавам, разминаваме се здраво. Ма той е така, аз не си познавам съседите в моя вход. И не знам, питам ги, като се качим заедно в асансьора, викам на кой етаж ще ви. За да знам дали да влезна напред. И каза, аз съм на седмия, а той е на седмия, над мен е 2 етажа. Хората се смениха, ние избраха, продаваха си апартамент, дойдоха нови, не се как да дам на информацията сега. Но преди имаше си хора, които са поставени на всеки вход. Информатор е абсолютно във всеки вход. И в нашия вход, целият вход знаеше, че вторият етаж в дясно е празен. 50 години този апартамент е празен. Какво представлява този апартамент? Ябочна стая ли, казват тия? Ябочна стая. Идва човека от държавна сигурност, вика тия в входа доносниците, отидат на втория етаж и докладат. Петър Велев ги събира тук, Петър Велев така, Петър Велев иначе, Петър Велев, мазето му е пълно с бутилки и грона, така, сливова ракия. И пастира ми вика, вижте как се навързат работа. Имаме информация, че ти събираш хората всеки понеделник. Всичко знаят хората. Всеки понеделник у вас и пой с сливова ракия. Викам, кой ти каза? Информацията ми е от много сигурно място. От входа? Викам, ако не кажеш, кой ти е казал, ставам тук пред цялата църквища и се изобличам в лъжа. Казвай, кой ти каза? Той ви, Сашо Македонец. Хващам Сашо Македонеца, а той ме прати при Сашо Македонец, защото... Викам, ко си казал ти на пастира, че би пояс ракия в младо? Ама не, аз му казах, че ти беше с Данчо, вика тук на... Тогава беше друга улицата, де на Мария Луиза имаше на самообслужване. Влизаш там, взимаш си, нареждаш се и ядехте, вика, и на вашата маса имаше чаша от бира. Ей, колкото има чаша от бира? Какво общо има тази с сливовата ракия, тази чаша от... Не чаша, а бутилка от бира. И от този разговор се прибирам вкъщи. И на вратата една наша съкооператорка, да я наречем, Пешо, имам да ти кажа нещо. Казаха ми да мълча на никого да не казвам, защото имало лоши хора. Ще ли да ми пърнат сода каустик в лицето и да ме опечат? Но аз знам, че ти това никога няма да го направиш. Ти не си лош човек. Кажи, какво става? Бабо Гино. Имам си, вика, една градина тук, с сини сливи, печа си ракия и си продавам, защото да си подкрепа, тя вдовица сама. И да си подсила финансите. Обаче влизат, вика, взимат по едно шише, взимат по друго шише, обаждам се на кварталния той. Не ме занимавай с твоите ракии, тук ни се запава главата, ракии, глупости. Обаче един ден влизам вътре 2 шета с тъмна тежа. Обаждам се на квартала и казвам, вземали са ми пак ръки и са вложили 2 шишета с тъмна тежа. Пристига, вика, една жигула с един полковник и един лейтенант. Пристигате, вика, къде е, вика, бутилките с тъмната тежа? Къде са? Къде са? Еги тук е моето мазе. Това мазе не е твое? Как да не е мое? Това е моето мазе. И каква е историята? Вижте Бог, как вижда в далечината. Той е знал всичките тия номера, които ще ми правят. До един ги знае предварително. Преди 20 години, когато се нанасяхме, нейният мъж е имал моето мазе. Номер 24. Аз отивам мазето да ключа. Абе, човек, това ми, бай Петър, от
четвъртия етаж. Отивам, аз ставам, вай Петър, ти си се настанил в моето мазе. Нищо бе, ти паземи друго мазе. И аз имам друго мазе. И така Господ ме предпази. Кво щеха да ме взимат? Отровата, викат, Петър Велев ще трови хората. И те вкарват в затвор и си лежиш там, като обиден, като отровител. Отровител. Черната течност. И баба ги наказва. Станко Тодоров ми е роднина. Да хода ли сега да се разправям с тия? Викам, не дай да ходиш при Станко Тодоров. Мирувай си тука. Затвори си мазето. И на другия ден, от третия етаж, една мила жена, много любезна, мама, много любезна с мен. Велев, как си, какво правиш? Ама много любезна. Велев, какво правиш, как си, що? Абе, имам един въпрос, ебе. Кое е твоето мазе? Ми казвам. Кое е твоето мазе? Аз немах мазе, аз не го, изобщо не съм и сега така стои празно. Немам мазе. Разбирате ли какво става сега? Имали сме 1 милион и 200 и не 1 милион и 500 хиляди информатори. И тези информатори какво представляват? 70% от населението на България, които са станали негодни за спасение, защото те не са се покаяли. Те са клепали съседите си. Те са говорили лъжи против те. И те не са се покаяли тия хора. Те си стоят и мислят милостив Господ и си ходят на църква. И си ходят на църква. И пет пари не дават. Бог е любов. Бог е любов. Да, Бог е любов. Онзи ден не можех да спа и мисля и сетих за пастирите. Познавам, оказа се, 33 пастири, които са си преминали, които аз съм ги познавал. И двама православни свещеници. От тия 35 Божи служители имам откровение само за един пастир, че е в небето. И това е Георги Тодоров. За един. А имам откровение за много хора, че са в ада. И пастири, и свещеници, и православни свещеници. Сестра ми сети с нощи, защото некои се молил там в православната църква, молил се за некой човек и накрая Господ казал, млъквай, няма, не те чувам. Отдавна съм го отхвърлял. Колко и да се молиш, отдавна съм го отхвърлял. И може би ще се сети некой за този случай. Но един ден идва един православен свещеник дома и казва, готов ли си да приемеш изобличение с удоволствие? Йоановото кръщение от Бога ли е? От Бога е. И започна разни въпроси да ми задава. Едно сте друго. И накрая викам, а може ли аз да ти кажа нещо? Кажи, преди да дойдеш, Святия Дух ми проговори и каза, сега идва да те изобличава един християнин. Кажи му, че отдавна съм го отхвърлил. И аз му казах. И той се разрева, ама реве, ама не мога да си представя как реве. И без да каже нито дума, излезе си от вратата и си отиде. Какво да правя? Ама да се молиме за него. И сега сестра ми дава друг пример. Прочела някъде, че някой се молил за някакъв човек и Бог му казал, не ме занимай с този антихрист, отхвърлил съм го. Той не е християнин, той е антихрист, той е богохулник, той прави пакости на църквата. Обаче той е продължил. Молил се за него и накрая Господ Исус му се явил и му казал,
Сега вече приличаш на мене. Аз обичам и предател. Такъв ли Исус? Помислете, какво каза за Исус, а Исус за Юда? Какво каза за Юда? По-добре той човек да не беше се раждал. Такова страшно ще бъде наказанието. Исус го е обичал, нали? Той му е бил ученик. Той му е бил ученик. И понеже става въпрос за обичамлите, хората, които са ми казали, че ме обичат, всички са ме предали. Ама, Петьо, хората, които ми казват, Петърчо, Петьо, Пешко, нали, нагалено, всички са ме предали. Всички. Веднъж един пастир ми казва, брат Петьо, ама ние го правим това за твое добро, защото много те обичаме. В този момент ми минава мисъл, не знам от кого е. Обичат те, колкото Саул обичаше Давид. Точно толкова. И Саул казва, сине мой Давиде, много те обичам. И с... Тия сестри ще ни чуят и ще кажат, абе ние ти говориме да ни говориш повече, ни обичаш, ама Господ да ви обичаме. Чувал съм за брат Чико, не знам дали го познавате, от Божия църква. Брат Чико, ние много те обичаме, църква с Божия, ние много те обичаме. Той става много. А сега ще ви накарам да ме намразят. Е, сега ще ме намразят. И като почна да ви разкривам греховете, ще ме намразите и няма да дойдете повечето. Обаче кой обича? Ми той, който ни показва недостатъци. За мое да си поправиме, а не много те обичам. Скъпи, нали? Ама ти, брат Борис казваше, мили брати и сестри, скъпи, ти защо не употребяваш такива? Казваше ли, кой помни брат Борис? Скъпи сестри, скъпи души, мили... Любезни души, а? Любезни души. Любезни и всички тия епитети. Ами да, вие сте скъпи, вие сте ми мили. Ама каква полза имате от това? Каква полза? Нека, макар че той е езичник, Аристотел, ама да се вслушаме в него. Как да докажа, че те обичам, като ми показваш грешките? Като ми показваш грешките, ще разбера, че ме обичаш. А не като ме четкаш с баданарската, дето казва народа. И продължаваме надолу, какво става? Какво става с апостол Павел? Изповед. Изповеда си греховете. Това трябва да направят пастирите. Изповед. Аз одобрявах убийството на апостол, на дякон Стефан. Пазех дрехите там. Одобрявах ги. Одобрявах тия неща. И тогава Господ му казва, ми казва, ще те пратя при езичниците. До тоя дума го слушах. Такъв не трябва да живее, защото езичниците, знаете какво мнение имате евреите за езичниците. И по-натам искаха да го убият, крещяха, хвърляха пепел, хвърляха си дрехите. Какво се е случило? Обладани, обладал ги е злия дух. Злия дух иска той да бъде убит. Защо? Защото това е бъдещия апостол Павел, който ще прогласи името му по целия свят, тогава ще цялата Римска империя. И когато го разтегнаха, той се обърна към стотника, позволено ли е да ви чувате? Ето ние можем да се защищаваме, когато ни бият. Позволено ли е да ви биете без да ви разпитате? И пред полицията, и пред милицията. Защо ме арестуват? Защо ще ме пратиш в затвора, бе? Майор Николов. Защо ще ме пращаш ти мен 7 години в затвор? Защото и цераш болни, ти наш прав да и цераш болни. Дори да си завършил медицина, ако не си назначен от министерството на здравеопазването. И сега има лекар, който ме правил на сърцата, какви им слагат стентове, без да има
без да има нужда. Давай 1000 лева, давай 2 стенда, 3. И сега искат да му отнемат правото да бъде повече лекар. Да му отнемат правото. И той е търговец, той не е лекар. Той е да отиде на борсата, да ви търгува. Позволено ли е? Ти римски граждани ли си? И така, стотника съобщи на хилядника. Хилядника го попита, наистина ли е това? Да, така е. А той, хилядника, вижте как се е придобил римското гражданство. Както и сега става. И така става. Много пари. Идва някой сирийец тук, има много пари. Идва, как се казваш, той е Йонка, приятел. От Египет не му дават, ама на други им дават. Еми дават им, защото те са платили повече, кои са им дали гражданство и станали български граждани. И тогава хилядника нареди, Бог нареди, чрез хилядника да спре разпит. А хилядникът, като знае, че той е римски гражданин, се оплаши, задето го бе вързан. На другия ден, като желаеше да узнае навярно в какво го обвиняват, юдеите освободи го от оковите и заповяда да дойдат първосвещениците и целият им синедрион, па доведе до Павла и го изправи пред тях. И така ще продължим следващия път за защитата на апостол Павел. И така ние може да се защищаваме, когато ни обвиняват или съдят. За какво ме съдите? Ако казва апостол Петър, ви съдят или пострадате за Христова слава, отдайте слава на Бога за такава участ, защото голяма ще бъде наградата. Но ако ви съдят и обвиняват за кражби или лъжи, или нещо друго и лъже свидетелства, каква вам награда? Каква награда очаквате? Защото има и такива християни, които ги осъждат заради кражби и заради лъже свидетелства, заради нещо друго. Тогава. Но обикновено Бог допуска, когато съгрешаваме ние, нали, да бъдем наказвани. Тук, за да не бъдем наказвани заедно с тия, които ще бъдат наказвани отведнъж. Ако имате въпроси към прочетеното слово, казвай, брат. Това е интересно, апостол Павел е фарисеен, от фарисеи достежно към фарисеи. Да. А пък и римски граждани. Много интересна работа. Еми имало е римски граждани, които Рим не е само град Рим, а това е огромна империя, която владее Северна Африка. Това Ливия, Египет, Алжир, Марокко, всичко това е Рим, Картаген, нали? Той каза на хилядника, Сирия. Аз съм се родил такъв. Е, той се е родил като гражданин на... В семейството му, що да. Баща му е римски гражданин и той. Що баща му е? Нищо. Ма нищо, че е еврей, то може да е сириец и да е римски гражданин. Това нещо може да го сравним с съветски граждани. Може да е латвиец и да е съветски граждани. При империите е така. Или конзимец. Да, при империите е така, при всяка империя. Нали? И какъв? И българин, и пак съветски граждани. Такъв е бил Димитров. Например, Станишев е съветски граждани. Станишев също. Съветски граждани. Защо хилядникът трябва да спали да... Получи гражданството. Чият никът, защо за пари е получил гражданството? Който никът, същата империя. Цялата империя точно така. Защо с пари той е получавал? Може от друга да е дошъл. Но ви сега, това, че живее в тая държава, не значи, че е гражданин на България. Тук има много хора, които не са граждани на България. Те живеят в България, те се раждат в България, пак не са граждани. Това са хора, които не им се дава граждан. Значи преценява
властите, дали на този човек може да му се даде граждан, дали той е дошъл с добри намерения в България, дали иска да се засели в България, дали да се интегрира в България, дали да се устрои, дали си е купил апартамент, дали си прави къща, или иска да стане гражданин, за да може сега да може да пътува из Европейския съюз. Като стане гражданин, вече из най-новата империя Европейския съюз, вече той може да пътува навсякъде. Той е гражданин на Европейския съюз, като стане гражданин на България. И затова тия, които идат от Сирия, от там, нали, от изток, стараят се да станат български граждани. Но след това духват от България, колко да вземат граждани. Добре, други въпроси казвам. 24 стих. Хилядника заповядва да го въведат в стана. Това стана някаква институция ли е? Това е поделението. Това стана е под... казармата. Нашата казарма, нали стана? И коя година е това нещо, действието? Ами това е около 63-та година след раждането на Господ Исус Христос. Това е малко преди разрушаването в 70-та година става разрушаването на Йерусалим. Неколко години преди войната. 68-ма година започва юдейската война. Значи това е било 66-та година. Нали? Той заминава, веднага още същата година, той заминава в Рим. Нали? Това е четвъртото негово пътуване и там в Рим, заедно с 10-тина негови съработници, е обезглавен. Нали? Известно време проповядва в Рим, но там е обезглавен. Значи това е около 66-та година, стават тия събития. Малко преди и когато той говори и проповядва, и той и апостолите повтарят, проповядва това, което Исус дали предупреди народа, когато видите заобиколен Йерусалим, с войски бягайте в планините. А там планините са пустиня. Те са зад източната част на Йерусалим, оттатък Йордан е пустиня. Тия, които са ходили, ходихме, виждаме, че автобуса минава големо разстояние през пустина, планина, където няма едно дръвче. Ние тук, Витоша, отидеме стара дървета, там няма такова нещо. Камънаци и пясък. Планина, ама толкова. Тук, там некъде, малко зеленинка има, така се вижда планината. И той водача казва, тия хора там са спрели, някакви с камили или нещо с коне или нещо друго. Тия хора са бедуини, те пътуват, вика, и знаят къде има зелени площи, да хапнат малко стоката и оттам тръгват през пустиня. Пустиня! Така е в Израел и днес. Но Исаия казва, че те ще, какво ще направят, ще застроят пустината. В пустината ще избликне вода. И понеже, не знам дали сте чували това нещо, понеже е писано, пустината ще избликне вода и евреите преди няколко години почват да пуска там една сонда. И тая сонда върви надолу 100, 200, 300, 400, 500, 1000 метра и пита там министъра на земеделието. Еми, стигнахме на 1 километр. Продължавайте. Тук пише, ще трябва да излезе вода. Продължавате на 1200 метра бликва водата и в пустината излиза. Продължавайте. Ето, изпълнява се писание. 1 километр и нещо отгоре. Но откъде идва тая вода, Господ знае. Моисей само удари там един камък и потече вода. А сега трябва да копат малко повече, сега има техника, нали? Може да открият. Друг има ли някакво откровение? Ако няма, да прочетеме нуждите.
да се помолиме за единство, взаимодействие, любов и взаимопомощ в семейство Миланови. Това изглежда е семейството на Пикия. Това е едно семейство, където тия хора имат 4 деца, 2 по 2 близнаци, а бащата е получил 4 или 5 инсулт. Инсулт. И сега, как се казва това заболяване, на ръцете и краката се сковава. Подагра. И лекарите са му казали, че подаграта е от лекарствата. Затова внимавайте как гълтате лекарства. На Любомила, майка и Веска, нали, царство и небесно, съм ходил там на Миле, лекарство. И Миле, то е една шефа и така. Ама какво правиме? Ти си му трой. Не, не, не. Не. И наистина тя си премина. Тя искаше с много лекарства да си удължи живота. И тя мисля, че е сама година по-голема. Сестра ми обаче преди 10 години си премина лекарство. И сега лекарите му от лекарствата. Внимавайте какви лекарства гълтат. Сега сестра ми даде едно много ефикасно лекарство за нормализиране на кръв. И бележка. И аз почвам да чета. Обрежда бъбреците, обрежда белия дух, обрежда черния дух. Всичко! Обрежда всички органи и ти нормализира кръвното. Добър ден. За това, за какво е този живот тогава? Моля? За какво е този живот, като ти обрежда всичко? Еба, не бе, трябва. Ти трябва да бъдеш здрав като камък и да не се притесняваш. Е, то казва, че не веднага, като пиеш едно хапче, ти обрести черния дроб, обаче е опасно. Предупреждава, те се застраховат, да. Производителите, да. Да ако стане с някой нещо, да кажа, ама ние то пише там, той да е го прочел, защо го пие без да прочете. И така да се помолим за единство, взаимоотношение, любов и взаимопомощ семейството на тия. Надявам се, че те са Миланови. Тия 4 деца, 3 синове, едно момиче, мисля, че всички са семейни, с изключение на Мартин. Мартин отиде в Америка. Родил се в църквата. Отида в Америка и оттам се върна атеист. И даже е станал будист. И проблеми. Затова радват се хората. Моя син отива за Америка, моята дъщеря пътува за Америка. Ама какво като отида в Америка? Бе? Какво си мислите, че там Америка? Гледаме по телевизията огромни църкви. Вчера гледах Били Грей. Милиони хора, говори той, говори, говори, говори. Хубаво. Нека всички да вярват, ама дали вярват? Както в Америка, така и в България. Би искрени християни, има фалшиви игра. Фалшиви колко искаш. Знаете в Америка какво се проповядва? Финансовия просперитет. Ако американецът не е богат и не е здрав, той е прокълнат. Това е официалното становище. Ако не е богат, как може в Америка, в този свободния свят, страната на неограничените възможности да си беден. Как е възможно? За дипломирането. За дипломирането на двама братя и една сестра. Да се помолим. Дай Боже да се дипломират. Ама представате ли си, идете там на... Те го канонизираха, нали, Свети Серафим, отдолу там по църква. Пълно е с бележки. Че ти се рофиме да си дипломира. Значи цел... Да си взема изпита. Да си взема изпита. Целият семестър
ходи по кръчмите, нали, бил нея, не чете нищо, да си вземе изпита. И като вземе изпита, свети Серафим му помогне и той стане доктор. И той нищо не знае. И към доктор е. Или стане инженер и ще направи някой мост там и моста ще падне. Той като това с тези. Така ли? Свети Серафим ги прави инженери, доктори и всекакви. Сега. Нали, те съобщиха по телевизията, че маса полковници от МВР, от Държавна сигурност, сега са станали професори. Те са ги удостоили и те сега са професори. Нали? И утре тия професори ще обучават инженери, доктори, лекари. Ще се помолиме за тях, дай Боже, нали, ако са учили, Господ да им даде мир, спокойствие. Една сестра дойде да се помолиме за нейния син, защищава дисертация. Да се помолиме, защото е много притеснен. Е, за това разбира се, Господи, дай му спокойствие на тази дисертация. Да не се притеснява, да не се плаши. Дойде майката радостно и отличен, отличен. И казва, като влезнах там, такъв мир настана в душата ми. Такова спокойствие. Слава Богу. Е, ма това е от Бога. Ама той е учил. Ама той си е подготвил дисертацията. А ние не знаем нищо. Един мой братовчет беше професор по химия и физика и му се обаждат по телефона. На този човек да му пише шестица. Защото ще го пращаме в чужбина да учи. И той идва, вика, тегли си билетчето и мълчи. Колега, какво ви се падна? Мълчи. Ама, а какъв е въпросът? Мълчи, дай си. Праз, двойка. И уния му са. Кво се направя, ти къде се намираме? Ще ти изфърли моторно емерцито. И го изфърлиха и го пратиха в Плевен, Шумен, не знам. И той му отговаря. На ними човеци не мога да пиша отличен. Той е човек, а няма. И този човек утре стане доктор и ще, нали, оперира сърцето. Пише му, вика шестица. Той нищо не знае, пише му. Така и сега. Ако знае, я ще се молим за тия братя, ако са братя и тая сестра. Бог да им даде мир, спокойствие и силна памет да си защитат и да се дипломират. А не може, нищо не знае, ние да се молим. И как да стане така? Няма да стане. Знаеш ли колко мои колеги не си взеха пенсията от това, че защитиха и кандидатски, и докторски дисертации, и старши научни сътрудници, не знам какво, но не си доживяха пенсията. Да, не си доживяха пенсията. Да. Но в събота говорихме, нали, един брат спомена, че от 40 души, които той си спомня, че са влезнали в университета, накрая са останали само 8 души, които са се дипломирали. Всичко изпокава. Всичко изпокава. Да, сега пиша там една книга и съм цитирал там един шеф на район, 7-ми район, какво става в студентски град. Вика, родителите на студентите не знаят какво става в студентски град. Там има 150 заведения. Всека вечер стават най-малко по 30 избивания. Ние не можем да ги удържим. На 100 метра имаме по два такива... Екипа. Ама то само се показват. Да, е, там да ги сплашат. Пинат ли малко, вика, в така пише, нали, човека, там някакъв журналист от Черни новини беше го пита. Напият ли се, студентите вътре почва да се бият. И веднага охранителите на заведението имат си охранители, ги пащат за егите и ги свърлят вън. Обаче, от това заведение свърлят една група, от другата друга група, пияни. И като се минават, достатъчно една забележка, един някой да направи на другата група и вътре става и почва бой. И ние трябва да се занимаваме с тях, да ги арестуваме, да ги разправяме, да ги
Вика ужаса и родителите на тези студенти си мислят, че си ги пратили да стават доктори, инженери и така нататък. Голяма част. А след това, всека вечер, нали, оттам от студентски град, в 10 без 10 започват фойерверки. Ама гърмат, ама трещат над, там над младост, над, практически те са отгоре над дървеница. И двата блока, които са в младост, са на живеещите, които са в градския транспорт. И те трябва да станат в 4 часа да отидат на работа. А тие гърмат до 11 часа. Ама гърмат и с нощи гърмеха така тук в, пред, може би имало някакво тържество ли, пред НДК-то. Аз бях на сперката в 10 без нещо и почнаха да гърмат, фойерверки. Радват, айка се радват хората. Да се радват, ама да не се бият. Защо ще се бият? Ами защото са мъже вече, мъжа ги. И това е. И след това ходят, бият, бият се и айде по една бележка там на Свети Серафим да си вземаме изпитите, защото закъсах. И аз не знам как Свети Серафим им помага да си вземат изпитите. Нали Свети Серафим е човек? А? Нали е човек? Еми не знам. Нали, канонизиране, да не говорим за него. Все пак е Божий служител. Но ще се молим за тия момчета и за това момиче. Господ им даде мир, радост, спокойствие. Молете се да се подобри и възстанови паметта ми на 100%. Сестра Боримира. Ами, не мога да кажа, че и моята е 100%. Кой може да каже, моята памет е 100%? Вижте сега, има неща, които искаме, дето няма да стане. Няма да стане 100%. 100% значи да помни всичко, кое е от малко дете до днес. Каквото ти се е случило, каквото си чал, каквото. Не мога да го помниш, ти се пръсне главата. Бог е наредил да забравяме някои работи. Той го е наредил. Някои работи, които не са ни нужни, да се махат, да се забравят. Като, например, злините от други хора към нас. Злините. Най-важно тях да забравим. А ние не искаме да ги забравим. И сега да видим, да си спомним кой какво зло ми е направил. Ако си спомните, веднага се моли за него. Моли се и Господ да го изтре от паметата, да го забравим. Ами така, че не можем 100% Господ да ни даде да бъдем, да помним всичко на 100%. Тогава какво става с компютрите? Нали знаете, Иво ще ни кажа, или вие всички, повечето сте специалисти, спушват, че има някаква, някакъв обем и по-натам вече не може да помни компютър. До тук. Но по принцип, откровения, видения, обстоятелства, преживявания, които се помнят за цял живот, са от Бога. Са от Бога. Други откровения, сънища, видения, които ги забравяш след два дена, това не е от Бога. Това е преживяване от това вчера. Какво си видял, какво си чул, какво ти се е случило и така нататък. И затова Бог прави тия неща да се махат, те не ни трябват. В кошчето, оп, в кошчето. Това дето не ни трябва, трябва да отиде в кошчето. Затова ще се молим и за Боримира Бог да и даде памет за важните неща, за необходимите неща, да бъдат, да ги помним и ние да ги помним. Какво трябва да помним? Две неща. Да обичаме Бога и ближния както себе. И ближния. Тия две, ако ги опазим, ама като себе си, извинайте, защото ние казваме, да, аз изпълнявам двете заповеди. Дали ги изпълняваш? Дали ги изпълняваш? Отиваш на пазара и гледаш така да вземеш най-хубавия домат, нали? А другите, нали, за тебе най-хубави. Брат Цецо, той го познава. Ела, вика, да видиш какво става, вика, в стола. Наредили са всички директори. Имахме 13 директори.
И тези директори, наредени специалисти, вървим и така и там са наредени блюдата. И директора взима едно, оглежда го и го става. О, пел там взима едно и му се ръка му. Защото там има по-големо парче, нали по-голема бръвка. Ела вика да видиш, и аз гледам и се смея. И това са директорите на завода. И правим сметка какво представлява. Какво представлява? И какво като издеш по-голема мръвка, какво ще става? Нищо. А това е същото яден, малко пред тебе. Взими си това дете пред тебе. А има хора, които съм ги виждал, нали? Отиде в ресторана, хапне малко от парчетите и половината му порция остава. Донесат му десерта и заде половината, половината го остава. А ние, българи, така ли правим? Трябва да го уметем всички, защото ще да взял. Ще да взял. А пък аз го топвам с коричката, хлеб и така го вера всичко, за да ми е лесно после, като го мия там, защото мивката се задръсва. Да. На тия, на които и така го правя. Макар че съм се наял, ама трябва да го обера и да не ходи зял. А чета сега Свети Иван Кронштадтски. А това ми го е казал баща ми. Значи, сине, още докато си гладен, спирай да ядеш. Ако искаш да бъдеш здрав като мен, баща ми беше здрав като камък. Значи той не помни болести. В неговия живот, когато си отиваше, казва: благодаря на Бога, че през моя близо 80 годишен живот съм боледувал само един път от апандисит. Оперираха ме от друга болест, не познавам. Но малко преди, още докато е гладен, спира да яде. Е това, едно нещо го прави. И сега го чета Свети Иван Кронштадтски. Ако искате да сте здрави, още докато сте гладни, спирайте да ядете. И ще видите, че бъдете здрави. Е, него му помогнаха. Там излъгаха го разни лъже христи и йоанисти и закараха го в един дом уж да се моли, намущиха го с ножа и го увиха в един килим и докато го намерят, кръвта му изтича и той наскоро след това си преминава. Но това, което е оставил, не може да си забрави. От него трябва да се учим. Докарват му един мюсулмани. И затова сега ви казвам. Сега, моите уважения, ние се познаваме с професора. Нали? Знаеш за кой професор става дума. Заедно бехме в едно радио Агарта. И сега пише такива работи срещу мюсулманите, че аз трябва да ги намраза мюсулмани. А какво прави Иван Кронштадтски? Водат му един мюсулманин тежко болен в каруцата. И той пита жена му: вярваш ли, че има Бог? Вярвам. Молиш ли се? Моля се. Ти се помоли по твоему, аз по моему. Ще се помоля на мъжа ти. И двамата се молят и човека става. И Бог го изцелява. Мюсулмани. Така ли трябва да прави? А, ти си ма, махи се от тука. Ти си еретик. Ти си мюсулман. Аллах не е Бог. Аллах не е Бог. Нали, не сте ли го чели това? Аллах не е Бог. А какво е? Аллах какво е? Аллах бил Бог на луната. Ама към Бог на луната, бе? Хората ти казва, че това е Аллах на Мойсей. Само че Мойсей се казва Муса на араб. Всевишният. Всевишния. Бога на Давуд. Знаете кой е Давуд? Давид. Бога на Соломон. Знаете ли кой е Соломон? Сюлейман. Сюлейман е Соломон. Давид е Давуд. Имената са различни. Ама ти знаеш ли, те не вярват в Бога. Те не вярват, обаче като отидах на погребението тук на турците и те ме слушат за тайли дъх. Може би беха повече два пъти колко вас. И само чух един да казва. И аз това, което им казах, дошъл съм да ви кажа за този, за който е писано в Корана. Синът на Мариам.
синът на святата жена Мариам, който е с чист и свят дух. Той ще дойде и ще съде Вселената. И аз съм дошъл да ви кажа за него. И ги чух там два, ей, той е чел Коран. И слушат. За него искам да ви говоря. За той, който пише в Коран. Как ще ми чуете, аз да отидам? Абе, вие знаете, че вие сте езичници. Аллах не е Бог, той е Бог на Луната. Какъв Бог? На кого се моли? На Луната ли се молите вие? Нема да ви чуете, разбира се. Понеже знака е... Знака на мюсулманите, то е сърба за това. Ама нема знака и на евреите, не е знака на... Това не е верно. Това е лъжа, която се говори за звездата на Давид. Това не е звездата на Давид. Това не е, това е политическа, не искам да говоря, нали, за евреите. Игра, игра. Това е политическа игра, бе, хора. Това не е верно. Такава ли е била звездата на Давид? Точно така, два вписани триъгълници. А тия два вписани триъгълници имат някакво значение от Египет там. Нали? Търсят в тия два вписани триъгълници, какво търсят? Сила. Така ли се намира сила? Това ли знам. А петолъчката и тя ли е от на Давид? Петолъчката на Иштар Магиосник. Но това не се говори, не се знае и хората си лепат петолъчките и се чудят какво става. Добре, сега се молим и за тия душички. Бог да ги благослови. Нема други бележки. Ще се молим и за Красимира, но молете се вие и самата тя да дойде до това желание да бъде освободена. Защото ако тя не желая, няма да стане. Иначе се получава, разберете го, това е грях, което правим ние. Това се нарича чародей. Налагане, налагане на един човек, искаме, искаме той да стане такъв, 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 а той не иска. А той не иска. Тогава се получава конфликт. И тогава Господ накрая се каже, добре, освобождавам го от цигарите. Обаче за да го освободи, ще му кажа доктор, утре трябва да спреш да пушиш. Нали в събота ви каза. Некой ми каза, действителен случай. Лекарите му казват, бюргер на крака и му казват, искаш ли да оздравеш? Искам. Трябва да спреш да пушиш и да пиеш. И той каза, ще спреш ли да пушиш? А той отговорил, режете крака, няма да спра. Режете крака, няма да спра. Нито да пия, нито да пуша. Ей, какво да правим с такъв човек? Нали, предлагат го в църквата да се молим за него. Той има свободна воля. Той трябва да поиска, а Бог ще му помогне. Ние знаем, че той не може, защото е вързан. Той е той, който е вързан, как да се отвържи? Другите трябва да го отвържат, ама той да казва, отвържете. А гордостта пречи. Гордостта пречи. И гордостта е тая, която разделя християните, която не знам защо това семейство е разделено. Не знам, може да не са други, но там има и наследствена обремененост. Аз знам, че братовчедите на тия момчета, някои от тях си самоубиха, други искаха да си самоубият. Ние ходихме с Димчо, едва го озаптихме. Те криеха ножове, криеха лекарства, той иска да се самоубива. Момче, младо, хубаво, завършва висше образование. Молихме си за него. Той ни изпрати до спирката още един път и след това се оправи. Завърши си висшето образование, ожени се, сега е семе. Нали, ама братовчет му се самоуби. Има, там има някаква наследствена обремененост. Казаха с нощи. Голема сензация по телевизиите там. Канал 1, канал 4, канал не знам какво. Открили са универсално лекарство против рака в Англия. И вече се произвежда това лекарство. И поканили бившия министър на здравеопазване. И той казва,
намалете малко воодушевлението. Няма да става. Намалете воодушевлението. Вие не знаете за какво става дума. Той не го каза, но аз съм питал такива специалисти, нали? Много японци и американци работят трилиони долари обещават американците за човек, който откри универсално лекарство против рака. Не милиони, не такива. Три. Трилиони. Нема да открият. Защото рака е демон. И сега какво са открили? Открили се, че там, където се уврежда генома на човека, там започва да се развива рак. Какво означава това? Генома. Наследствеността, което евангелските пастири отвърлят. Там е наследствеността. Генома не може да го промениш. А дявола успява там да се намърда. По разрешение. А? Дава му се разрешение. Но му се дава разрешение. Защо му се дава разрешение? Защото той човек одобрява поведението на баща си. Одобрява греха на майката. И затова е даден този мирен договор. Обичам, почитам баща ми и майка ми, но отричам се от греховете. Отричам се. И тогава дявола не може да пипне геном. Отричам. Нашата наследственост, която е във физиката, продължава. Дявола стои на страни. Но така казва Езекиил. На мене ми говорят. Абе, я прочети Езекиил, бе. Прочети какви наследствени грехове говориш ти. Еми, чета го Езекиил, четете го и вие. И вижте какво пише там. Ако сина види греха на баща си и не го одобрява, и го отвърля, и не го повтаря, няма да отговаря. Но ако го одобрява, ще отговаря. Ако го одобрява, ще отговаря. И то задачата на Бога е да се очисти греха, да се отсече греха. Нали, баща ми е пил, почитам, обичам баща ми, отричам се от алкохола, от напиването искам да кажа, нали, не, отричам се, нали, че има алкохол, защото и в лекарствата има алкохол. И в ябълките има алкохол. Дойдеш една ябълка, малко такава компот, да речем, и там има. Отричам се от цигарите. Майка ми или баща ми пушил, моите не са пушили, ама някой има. Обичам майка ми, обичам баща ми. Отричам се от порока и от този порок. Не го одобрявам. Не го одобрявам. Ето я наследствам. И така, министъра, бившия министър казва, не се въодушевявайте толкова. И те се укротиха малко. И почва да им разказва там, че няма да стане толкова лесно. Ама милионери има, които, ама вика, това лекарство е много скъпо. И скъпо е, защото те си печелят. Тия милионери ще дадат 1 000 000 лева за един блистер, ще го изпият и ще си умрат. Оние ще вземат милионче. Сиромасите не могат да си купат. И затова сиромасите, Бог ги прекана. Елате и пийте лекарства без пари, без заплата, без пари. Сключете мирния договор с Небесното царство и тогава той ще прати ангелите си да ви пазят, ще прати ангелите си да ви царят, лекарите, небесните лекари и няма нужда от милиони долари да давате за лекарства. Няма да стане, защото аз знам, не вярвам, а знам, че рака е демон. И то много пъти. Не един път, не два пъти, не три пъти се случва, когато 10 години Савка Шипкова е изцерена от рак на белия дроб. Правителствена болница, изцерени, професорите стават и чудеса. Твоето изцерение е чудо. За 10 години Савка Шипкова каза, никога не съм била болна от рак. На другия ден болестта се връща и тя умира след 15 дни. Това са го видели моите очи и са чули моите уши. Павлина Барковска,
Рак на гениталите с разсеки по всички вътрешни органи. За една молитва е съвършено здрава. Отива на преглед. Лаборантката казва, вие бехте много зле, какво ви цари? Тя казва, Бог. Отива при доктор Шипков ли беше? Бобчев. При доктор Бобчев. Кой ви цари? Вие, доктор Бобчев. Прибира се вкъщи и казва, прекрачих прага и кризата започна. Демона се върна. Търци на телефона. Доктор Бобчев, преди малко ви излъга. Знам. Кой ти цари? Бог. Не се съмнявам. Минават две години. Работа заедно с нашия плавен. В едно конструктивно бюро. Конструктор. И той я чува, че е събрала колегите и разказва вицове против Бога. И Пламен иди, Павлина, какво правиш? На другия ден рака се връща. И аз се питам, ти защо не спре, като Пламен те предупреди? Не може. А защо не можеше? Защото демона на рака вече е в нея. Той вече контролира нещата. Какво е това? При Савка Шипкова и при Павлина. Черна неблагодар. И Павлина си завир. И Господ каза, поставя ми едно условие. Аз имах ясно видение. Видение, моля се за нея и виждам, че съм на нейния балкон и я държа с една ръка така и тя е във въздух. И чувам глас от небето. Да обещая, че крака и нема да стъпи в доктор Лонг и ще я изцеля. Отивам и казвам, радостен. И тя, притисната съм, ще обещая. В това време влиза мъжа и роднините са най-големите врагове на болните. Какво, какво? Еми трябва да обещава, че кръка ми не вода. Какво? Да не стъпи в доктор Лонг и да не мога да види сестрите си там в доктор Лонг. И тя доби силата, аз го усети как тя доби силата. Не мога да направя такова обещава. И поча да пищи. Оле, не, поча да пищи. И той мъжа и вика веднага бърза помощ. Асансьора спре. Тръгнахме към асансьора, асансьора спре. Викам, вие разбирате ли, че Бог ми спира? Ще я закарате сега в Пирогов и сутрита ще я докарат умрял. Обещай, бе! Не мога да обеща. Отидаха в другия, качиха се, не, качиха се нагоре през покрива и влезнаха в другия вход. И оттам я, а долу чака линейката на бърза помощ. И сестра идва при мен. Трябва да обещая, ама не може. А защо не може? Защо не може да обещая? И аз се чуда, казвам, Господи, какво, доктор Лонгпа, да не са там такива антихристи, защо не трябва да ходят? Защото виждам видение, че са я заградили сестрите в доктор Лонг, тя е в средата и двама дяволи я ударят с камшици. И аз това е на сън. И питам, Господи, какво е това? Тие около Павлина викат, прибери се я Господи. Знаете ли какво значи прибери се я Господи? Убий я Господи! Убий я! Това означава. Духовна евтаназия. И аз тогава, и не тогава, но след това чу, предупреди никой да не се моли с такива молитви. Прибери се я Господи. Запомнете го това. Това означава убий я Господи. И ако тя беше обещала, после ги срещнах, тая дето ги ръководеше, тя имаше син, Любо се казваше. Искаше ми към да дойдем у вас да се молим за синът ни. Защо? Ами да си го прибере Господ. Защо? Ами да не трупа много грехове. Тото, ако бил я изцелил Господ, Павлина тя ще ела на трупа още грехове. Гледай акъла на тия кавички сестри. Сега ги нема там. Те си отидаха. Да не мислите, че доктор Лонг са същите. Но това може да става и на Бачо Киро, това може да става на всеки. Прибери си, ами кой си ти да определяш да си го прибери? Да си го прибери. Ама ако е неговото дете, тогава нема да се моли така. За детето си никой не вика, прибери го, Господи. Защо стана така? Закараха Пирогов. И аз се моля цяла нощ за нея, Бог да изцели.
И я виждам пред мене. И изведнъж тя стана на статуя. Погледна часовника 5 часа. Сутринта пламени и совали. Сутринта 5 часа Павлина е починал. Павлина е починал. Защо? Защото не искат да изпълнат Божието откровение. Не само не искат, но не го и вярват. Те не го вярват. Те нали видеха и целението? Нали чуха? Доктор Бобчев ви каза. Павлина, знаеш ли какво направиха? Разпорихте, като прасе, отворихте. Всички органи са обхванати с ръце. И те заши. Това е направил доктор Бобчев. Нищо друго. Сега гледам на рентгена, нема никаква разсейка, няма никакъв. Е, какво е това? Демон! Демон! И сега ще открият универсално лекарство, ще дадат малко креда, малко тебешир с нещо там, което са баяли на тия... Вчера пак ме питаха за тия лекарства. Хомеопатични. Чухте ли го Пламен, какво казал не? Еми ти ги предупреди, ама те моите дъщери. Когато ги предупредих, сега и на двете му дъщери, децата имат проблем. И проблема е от тая хомеопата. Те са с висше образование, много знаят. Ходят на църква евангелска при тоя Ятански, редовни са, ходят там. Обаче аз като отидах им казах, спрете хомеопатични лекарства. Ти откъде знаеш? Ти по-много знаеш, откъде знаеш? Абе, спрете ги бе, аз знам, чел съм една книга, толкова дебела се казва хомеопатия, където се събират лекари-специалисти в Германия и правят опити. От 100 опита махалото показва точното лекарство. Махалото ли го показва? Конеца ли го показва? Ли го показва духа? Духа. И по този начин вашите деца сега са обладани. И чухте ли какво казва? Нощо време пищи и на Мартин Димитров дъщерата пищи, не можеш да спи. Защо пищи? Защото я напада дух. А този дух е дошъл оттам. Оттам. И много хора си играят с огън. С тези източни религии. Отива специалист французин. Горе при гурото там в Тибет. Специалист по йога. И му обяснява, и му казва, в Европа йога е физкултура. Той си смял. Физкултура ли? Като почнат да ви мъчат бесовете, ще видите една физкултура. Това е отговора на гурото. Тогава ще видите една физкултура. Какво означава? Упражнение кобра. Упражнение... Асани. Асани. Асани се казва позата. Позата? Да. Ама има някаква кобра. Да. Поза кобра. Има поза такъв... Не, демони ми, те имат там други наименувани. Какво означава това? Не си играйте с огъня. Ние ще се молим и за тия хора, и за тия деца. Но, дай Боже, те да послушат и да бягат от тия хомеопати. Кажи, братка. Мисля, че събота ли беше, когато скоро ти каза това с първото нещо, свидетелство. Обикараш пазара и гледаш цените. Кой? Обикараш пазара и гледаш цените. Да. И гледаш 1% и нещо в пъти. Така го спомена. Ама и 50. Мисълта ми е такава. Аз редовно ме пропуснах за това месето, днес е последния ден. Молим Господа да чуем молитвите на сиромаси, на немоти, беззащитни, за защита от грабители, и тия, които са съучастници с грабителите, и Господ да вразуми управниците. И ако може да намалят малко цените. Не, той като ги вразуми, това си е... Като вразуми управниците и ги направи, да има само страх от Бога, тогава и вероучение ще дойде, и цените ще си дойде, всичко ще дойде на место. Всичко зависи. А, днеска пак трябва да се молим за вероучение. Вероучение напред... и антихриста едно го видят. Напред, това е мое мнение. Вече има много, обаждат се, че още има такива училища, където в Пловдив, на други места, вече се обаждат по телевизията, че
А самата църква организира училища, нали, средни училища, не средни, а основни училища с задължително вероучение. Това е белег, че нещата върна. Как църквата задължава? Не задължава църквата, открива училище, в което е задължително вероучение. Кой го е направил задължително там? Еми църквата го прави задължително. То училището е. Църквата съобщава, Ловчанският митрополит дава митрополията, я прави на, той си взима една квартира, той има голема от митрополия, голем апартамент и неговата митрополия е училище. Основно училище. И в това основно училище децата, които идват да учат там, ще учат задължително вероучение. Това е. Неговия пример се обадат от Пловдив. И вече има 5-6 такива училища. Моя пра-пра-дядо Николчо е бил учител в Долно Камарци. В Долно Камарци е имало петото в България килийно училище. Те са били пет. И сега в момента сигурно в България има 5 такива училища. Започнал е той Ловчанския митрополит. И сега ние говорим. Те са номинални, православните, те нищо. А пастирите, аз бех там на тая конференция. Пастирите, знаете какво направиха? Не помня коя година беше, като стана демокрация. Не може да има вероучение, защото учителите са атеисти и те ще научат децата ни на атеизъм. Това са пастирите го говориха. Там. Светия синод. Излиза с доклад. Учителът по вероучение трябва да даде и да такъв. По-голем светец от Исус Христос. Трябва да бъде учителът. И понеже не е такива учители, не може да има вероучение. Не може да има. Други, нали, католиците, тия баптисти, всички се изказаха против вероучение. И един от пастирите, и аз написах една брошура, ама неям от нея. Аз трябва да ти дам, имам вкъщи май две. Една брошура Духът на Антихриста на конференцията Религия или вероучение в НДК. Духът на Антихриста. И като ме срещат тия пастири, ти си писал, това остава за историята. Викам ти, що не каза там, че трябва вероучение. Никъде в България няма вероучение, никъде в Европа няма вероучение. Лъжеш, пастиро. Как така? Лъжеш, викам. Вероучение има в Гърция, вероучение в Румъния, вероучение в Сърбия. В Сърбия, но тук си излезнаха с Поли, ходихме в Сърбия да се молим за една жена. И детето й се прибира от училище. Вика, защо да късне? Имахме клас по вероучение. Може да видя учебник? Може, отказвам. Имаме си 2 пъти в седмицата вероучение. Никъде не имало вероучение. Лъжат. Защо? Защото изпълняват поръчката на държавна сигурност. А за да станат там, техни служители са получили някакво облагодетелствуване. Вчера ли онзи ден е писало в един вестник, че на 9 септември активните борци, партизани и ятаци са били 7000. А 1980 година вече са 230 хиляди. 203 хиляди партизани. Какво значи това? Това е облагодетелстване, което и тия мои брати и сестри на тая конференция Бог ще ги пита. Казали българските деца да не учат вероучение? Защо? Защото държавна сигурност ми нареди. Е как да те приема в Божието царство? А твоето дете ви, моето дете ходи на неделно училище. И сега ви казвам за неделните училища, да чуят. Чух! На сън, глас от небето. Децата по неделните училища в евангелските църкви ги заквасват с опасен фарисейски квас. Казвам го с пълна отговорност в Божия храм. Заквасват ги с опасен фарисейски квас.
Православните не са християни, те спалят свещи, те имат икони, те са номинал. Католиците са слуги на масоните, папата е масон или нещо друго. И ги заквасват. Само ние тук, баптистите, или само ние, пенесиатите, и само ние сме най-големите светци. Ние сме големите светци. Опасен фарисейски квас. Затова предупреждавайте децата си. И самите вие ви съветвам, вземете малко литература, четете, прочетете нещо за Бернадет от Лур. Пак, нали, ви повтарам, ако може да си намерите Христа, Иисус от Назарет, прочетете тази книга от папата, да видите какво пише там. И вижте какво е неговото виждане. Не, папата е иллюминат, той иска да... Той ще бъде бъдещия антихрист. Не, говорите неща, с които Господ утре ще ви държи смет. Патриарха е агент на КГБ. Имаш ли информация, че е агент? Неопит, няма начин да не е агент, нали, там. Може да е всякакъв. Неопит ви казвам, от опит ви казвам. Некъв празник беше в Лозенец при сестра ми. Преображение ли? Преображение църква. На Преображение. Аз бех там. Когато Неопит се помоли за народа, аз усетих помазание и дойде върху мен. Какво означава? Означава, че Бог чува молитвата на Неопит, а не чува на тия, дето го плюят там и говорят против него. И ще отговаряме за тия, точно за тия приказки, както дъщеря, тая сестрата на Мойсей. Само на него ли говори Господ? Кой е това Мойсей? И какво стана? Изрина се и за нула време. И понеже Господ е милостив, не ни предаши сега. Иначе трябва да ни изтреби. Едни срещу други, то е такъв, овни, иначе то е такъв. Нали Неопит е разпространявал Библии заедно с този професора? Кое? Ти казваше един път, че Неопит е разпространявал Библии заедно с професора. Неопит заедно с професора в Северна България разпространиха много Библии. Разпространиха. Това е верно. Когато правихме вероучение в първите години, някъде около 97-ма година, да бъде в Народно събрание, го приеха да бъде експериментално, защото не можеха иначе да го преглътнат. Тогава Неофит беше определен от синода да следи този процес и идваше на тия сбирки с преподавателите по вероучение и даже по ислям преподавателите и те идваха и внимаваха в това. И тогава започна и конкурса Бог е любов и той продължаваше да идва. Беше за мен искрен християнин. Аз колкото впечатление имам. Аз ви казвам какво усетих, когато той се молеше и благославяше народ. Колко вече го притискат други... Да, какъв е, що е, то не е моя работа. Не съм съдята. Много добре слушах, някакъв говореше вчера ли оня ден там, говореше за тия, за политици, той лъже, он е лъже и той казва, аз искам да се разберем, аз нито съм съдя, нито съм адвокат, нито ще съдя тия политици, нито ще ги защищавам, аз говоря истината. Аз съм историк и говоря истината. А те ще си отговарят, кой какво е говорил там ще си отговарят. Но нито ще ги съда, нито пък съм им адвокат да ги защищавам. Питате ме, аз ви казвам каква е истината. По-натам, не ме карайте с моите уста да говоря, което вие мислите. Това, което аз знам като историк, казвам. По-натам, вие си разсъждавате. Исках да благодаря на Господ за това. Имах спешно пътуване. И на отиване, и на връщане имаше перипетии големи, но благодаря на Господ за защитата и там, като пребивах, просто чувствах. Лошото е, когато човек попада сред невярващи хора, чувства света, той пречи в много отношения, пречи и на молитвите, влияе,
Но благодаря за Божията защита, защото Той ни следва навсякъде. Искам да попитам. Имате ли още книга «Изцеление чрез вяра в Бога»? От книгите «Изцеление чрез вяра в Бога»? Имам, да. Три пак са ми връщали за три книги. В събота да слежа. Събота да донеса. Да. Добре. Три книги. А сега, Иво, да покажем тия. Тия дето ги замахна от почтата, дали има някой. А извинай, че те разкарвам. От авторката на тия детски рисувани библии е изпратила един пакет. Онези от вас, които имат, нали, подарък, имат деца, е добре за малки деца, още от мънички, да свикват с тия картинки. Сега някои си изказаха, не били много хубави, не били много добре нарисувани. Еми, какво да прави? Все намираме кусори. Там жена се е трудила, работила Библията в картин за децата, мъни. И като имате такива деца, а тия, които им показват на децата изкривени физиономии, разни вампири, те е по-хубави. По чантите, по раниците, по дрехите. Разни вампири, разни таласави. Зверове, какво ми? Папа така се казва за патриарха. Патриарха, но не е Божи човек. Това са били на папа. Папа се казва за патриарха. Патриарх, Неофит е Божи човек. Папата е казал за патриарха. Патриарх, Неофит е Божи човек. Защо не го казал за другите? А, са го отрезали това. След това се обърна. Интернет го има. Интернет го има. Има ли го филм? Обръща се към бизнесмените. А вие се покайте, докато още не сте събудили в пада, защото парите ви са кървави. И така е. А на те го каза това, на патриарха каза, той е Божич. А вие сте такива. Парите ви са кървави. Какво трябва да направя? Да се покая. Добро ли е? Зимай за малкия Теодор. Ето, отмънито и гледай картинки и чукай. Той има и текстове, не само картинки. Има го на английски, идеално. Ой, на английски? Тук там е, да. Не, тук там е. Еми, децата ще се учат теб на български, на английски. Бог да я благослови тази Христос. Еми, за всички няма да има. Трудила се. За кога? Аз да намира деца. Кани ни жената на гости, а може трябва да отидем. А, тя писма е, брат? Ами това е писмо намерен в това пакета. Уважаеми брат Велем, Бог с теб, имената ни са еднакви, тя се казва Петка, както и делото и разбиранията по евангелските доктрини са еднакви. Бог да благослови духовния ти труд. Заплатата ще получим във вечността. Ако имаш възможност, ела да ни посетиш пътните и обратно ще ги поема аз. Раздай тия 7 библии, илюстрирани на вярващите от твоето обкръжение. Те са един прекрасен албум за всяко християнско семейство, винаги ваша Христа, сестра Петка.
Пецова. Пецова, да. Ами ще се молим за нея, Бог да я благослови. Тия дечица, ето този труд, това остава за поколението. Има ли други нужди? Ако няма, казвай. За тъст ми да се помолиме, вчера е получил някаква криза и му е причернял на два пъти и днес по същия начин на... веднъж му е причерняло и не знае. Не знае докторите, кое е кръвното. Ми, кръвното е добре, за хърта му е добре, добре. Съмняваше се за диабета, ама... А може и някакво нападение да е? Как се казва? Явор. Явор. Кръстен, да. Добре, има още един явор. За явор ще имаме и аз един явор, който трябва да се молим за явор. Той е някакъв следовател е какъв и е разкрил големи далавери на управниците и е избегал гърци и се е скрил на някакъв остров, но намира начин да се обади, да се молим за явор. Чакат тук да минат делата. Не го знам фамилията му, но знам само, че се казва Явор. Добре, ще се молим и за тримата яворовци. Така, брат Петре, за Теодор и за Ели. Нали, за здраве. За щитовината, за Ледната, там, дето, нали, тук прешен и нещо. Дело. За моите проблеми. За проблемите ми казвам. Проблема. Да, правото. Да, има нещо леко. Много малко. Много да. Малко. Така, някой друг тук проблемите, как е бебешки? Аз донесох бомбони вчера, защото да кръстим. Вие се бяхте помолили да кръстиме и я кръстихме, защото имахме затруднение по този въпрос. Така че носа бомбони. Кръстили се. Кръстили се дете. Кръстили се, слава на Бога. Ето. Ама то не разбира, ама кой има да разбираме, кой има да разбираме хора? Сестра Райне, казвай какво става при вас. Аз сега да познам болница, съм молим. Лизър болница. Венци как е? Горе. Горе. Аз се молим. Велчо и той е. Кажи Бойко. Сестра Райна влиза в болница да се молим и за нея. Господ да бъде с нея и да я пази, и да й помага и да я цели. И аз да взема правилно решение дали да влязам в болница за операция или не, защото не знае какво направя. Имам направление, още казах ми в края на септември да отида. За операция, а друг лекар ми гледа сега. Не си за операция. Не съм за операция. И ти какво ще правиш? Единият лекар казва за операция, другия не съм. И какво да правим? Трябва да отиде на трети. Трябва да отидеш на трети. Да, още един. Отидеш на трети и ако двамата казват не си за операция. Уролог, той каза. Обидвам се да му кажа какво каза гинеколога, той казва, гинеколога не ме интересува, дай сега тук да видим нашата работа. Боже прави. Еми, нашата работа е, виж да видим там. 11 година един от тях тръгна да се занимава далеко, 11 години. И заради подобно на Бойко. Добре, ще се молиме. Правилно решение също за... Там Йовка бар от Божията църква, за Йовка, за изцеление и за една друга сестра, Ани Майдер. Която... Ама не чувам, брат Христо, тук ви чувам и там тя говори и аз вас ви чувам. Моля ви се, сега малко същина. Кажи, пазете ти си на то, не се чувам. Ани Майдер била болна от левкемия, има химиотерапия провеждат. И ще я преглеждат сега, да решат нещо. На химиотерапия? Да. А тя вярва ли тази? Да, тя от Божията църква. От Божия църква, е, кръстена. Е ходила преди това, но сега е, нали, болна. В момента. Даде ли и мирен договор? Аз не я познавам, но чух за нея. И... А, само си чула, че е болна. Да. Дайте един мирен договор. Тя, ако не се покае,
Химиотерапията не ме да и помогне. Да. Трябва да сключи мир с Бога, нищо, че е в Божия църква. Да. Ние сме свидетели, това пиеш църква, он е на Бачо Киро и искаш ли да сключиш мир? А, никакъв мир е долу. И си заминават. Нема, разберете, Господ иска да се помирим с Бога. Не го каза Петър Велев, Господ каза. Апостол Павел, молиме ви от Христова страна, помирете се с Бога, помирете се с Господ, помирете се. Ние не сме се помирили. Кога? Когато воюваме срещу брат ми и сестра ми или срещу децата на Исус, ние сме във война. Независимо, тия деца дали са католическа, дали са православна, дали са Петдесетата църква, те са деца на Исус и ние воюваме против тях и сме във война с баща им. И от него искаме помазание и благословение. И няма, няма да ни даде. Помирете се, сключете мир. Добре, да се изправим. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим и ти. И за тая вечер, че ни даде живот и здраве, да се събереме. Амин. В Твоето име. Ние знаем, че сме частички на Твоето тяло, църквата. Амин. Господи, молим Те за всички тия нужди, които тук се представиха за Боремира. Моля Те да й дадеш силна памет. Молим Те за нейните синове и това момиче, които трябва да се дипломират. Дай мир и спокойствие. Амин. И силна памет също и на тях. Амин. Когато се явят там на тия изпити, това, което са учили да го кажат така, както е, трябва да бъде. Моля Те да ги благословиш, за да завършат образованието си и ако трябва да продължат. Молим Те за единство в семейство Миланови. Предполагам, Господи, че това е семейството на сестра Пикия. Тя има трима синове, две снахи, една дъщеря, един зет. Има и внуци. И това семейство да бъде в единство, да се почитат и да се уважават един друг, да си помагат един друг. Господи, Симеон претърпя 4 инсулта. Сега е болен от подагра. Ти си мощен и силен, Душе Святи, да го насочиш, да го освободиш от подаграта. Лекарите казват, че това е от лекарствата, които са натрупали в кръвоносните съдове. Но преди много години ти ми показа, че и подаграта е демон. Защото когато пламен се докосна до един човек с подагра, пръста му се наду като на болния. Затова те молим за Симето да го освободиш от този демон на подаграта. Той е демон да напусне тялото. В името на Исус. Господи, и Пикия е зле с краката. Тя е доста пълничка. Ние те молим да укрепи здравето и силите й. Да й цариш краката й. Да благословиш майка и сестра Радка, която е вече, ако не се лъжа, 94 години. Господи, тя ни е приемала там. Когато бехме младежи, молили сме се, гощавала ни в нейния дом, ни е приемала. Приемала ни е като ученици Христови. И ти казваш, който приеме някой като ученик Христови, да получи ученическа награда. Амин. За тебе годините какво са? Укрепи здравето на сестра Радка, да бъде здрава, да бъде на крака. Помилвай целият този дом, молим ти за Стойчо, помилвай го и благослови го. Неговата съпруга си премина. Благослови, Господи, роднините им, братите и сестрите. Моля ти сега за сестра Райна, която е между нас, тя влиза в болница. Бъди с нея, докосни я, изпълни я със силата си, Души Святи. Изцери я съвършено, мощен и силен си, да я изцериш. Ти изцеряваш всяка болест и всяка немощ. Освободи от това заболяване. Изцери я съвършено, Господи. Мир и радост дай в душата й.
Молиме те за сина и Венцислав да промисли за другарка в живота. Молиме те за Велчо, Господи, благослови го, махни това образование от тялото му, да изчезне, да се стопи в името на Исус. Молиме те за Бойка, Господи, ето тя се колебае, дали да влезне в болница. Едни казват да влиза, други казват да не. Моля те ти да я насочиш, да стане това, което е твоята воля, да не пребърза и да не сгреши. Молиме ти за брат Николай, който е между нас, и за сестра Теменушка, която е при децата им. Милост, Господи, за твоя дечица. Молиме ти за Кристина и за Десислава. Господи, помилвай ги. Освободи ги от този лъжлив дух на шизофрения. Спаси тия деца и помилвай ги, освободи ги, Господи. Молиме те за проблема на сестра Йоанна. Има лекичко подобрение, но те молиме за пълно развързване и освобождение на нейната работа. Благослови нея и сина и Кирил. Молиме те за тримата Яворовци. Благослови, Господи, тези мъже. Помилвай ги. Молиме те за Явор, бащата на нашия брат. Изцери го, Господи, за харта нормална, кръвното нормално, а има някакъв цветовъртеж, някакво залитане. Ние те молиме това, ако е демонично нападение, да изчезне в името на Исус. Дявол е да се махаш от дявол. В името на Исус ти заповядваме да се махаш и да отидеш там, където Господ ти е определил място. Господи, дай му да бъде здрав и силен. Милост, Господи, и за другия Явор, благослови брат Явор, укрепи здравето и сините му. Моля ти, запази живота на третия Явор, Господи. Той ги изобличил, хванал ги в големи финансови престъпления и затова се страхува за живота си. Запази живота му. Бронирай го, пази го с твоите ангели, Господи, слава да бъде нивито ти. Молиме ти за малкия Теодор. Помилвай това, ученце, укрепи здравето и силите ми. И цария Елия, и цария от това заболяване на щитовидната жлеза, да се махне това подуване и увеличаване там, да се нормализира обмяната на веществата и освободи от другото заболяване, каквото и да е то. Благослови и брат Антонио. Укрепи здравето, силите му, краката му, Господи. Милост за брат Панталей и неговия дом. Моля ти за сестра Полина и Димитър, които си отидаха. Помилвай ги, благослови ги, Господи. Амин. С чадо. Амин. Помилвай ги, благослови техните родители. Молиме ти за Ясен, за Владимир. Укрепи здравето им. Господи, благослови брат Патриков. Молиме те да благословиш дъщеря му, която е далеч от тук в Испания. Пази я и помагай и там. Тя е странница в чужда страна. Моля те за всички наши сънародници, българи по целия свят. Господи, пази ги. Господи, помагай. Молиме те и за България. Опази България от катастрофални земетресения. Ето и днеска има земетресение в Турция, и вчера, и онзи ден. Господи, близко е до нас. Народа казва, мечката, ако игра в кумшиите, ще дойде у вас. Да не идва, Господи, не я искаме тая мечка. Не искаме земетресения. Опази България от катастрофални наводнения, земетресения. Опази страната ни. Благослови България, Господи. Благослови страната ни. Молиме те, предстоят избори, да бъдат избрани достойни синове и дъщери, които обичат народа и по-малко обичат богатствата и удобствата. Благодарим и те и за това изобличение на папата за управниците на Европа, които обичат повече, ги изобличават, че обичат повече от всичко удобствата. Ние те молиме, Господи, ти управници, да обичат децата на своя народ, да се грижат за твоя народ, за своя народ, всеки във своята си държава. Молиме те, Господи,
за достойни синове и дъщери да бъдат избрани и ти да ги ръководиш и да има там управлението на България покаяни човеци, вярващи човеци, вярващи хора с добродетели, защото Твоето Слово говори, че ония, които нямат християнските добродетели, те са или нечестиви, или грешни, или развратители, да няма такива, особено в Министерството на просветата. Молиме Те за вероучение в България. Господи, знаем, че има голяма съпротива, но тя не може да бъде по-силна от Тебе. Помогни ни да доживееме, да видим и българските училища задължително вероучение. Слава да бъде името Ти! Съкруши съпротивата на свещеници, на пастири, на политици, които се страхуват, че ако има вероучение в българските училища, ще трябва да има вероучение и в училищата, където учат мюсюлмани. Ами да си имат вероучение. Господи, молиме Те за нашите поплът родини, които не искат да повярват, които не искат да бъдат освободени. Молиме Те за Красимира. Господи, говори на сън в нощно видение, доведи я до спасително покаяние и придай вяра. И вярваме, че когато тя повярва, и цигарите, и алкохола ще бъдат на страна, няма да бъдат на първо място. Същото се молим и за Доротея, освободи от цигарите. И ако има други наши братя, сестри, роднини, освободи ги от цигарите. Сега Те молим. Мини от глава на глава. Мини от сърце на сърце, души святи. И изцерявай ни. И утешавай ни. Насърчавай ни. Господи на силите, молиме Те, според обещанието на Господ Исус Христос, дойди, души святи, дойди между нас сега. Ние не Те виждаме, но Ти си тук. И изцери главите ни, и изцери ушите ни, и изцери очите ни, и изцери гърлата ни, и изцери белите ни дробове, и изцери черните ни дробове. Алелуя! И изцери бъбреците ни, и изцери жлъчките ни, и изцери стомасите ни, и изцери червата ни, и изцери гениталите, и изцери костите ни, и изцери ставите ни, и изцери мускулите ни. Да, Господи. Премахни всяка болка от телата ни, и изцери кожите ни, и изцери душите ни, Господи, и изцери духовете ни, и изцери телата ни. Алелуя, слава да бъде името Ти. Молиме Те, придружавай ни, пази ни и тази нощ от лукавия, пази ни от плашовни сънища, говори и на сън в нощно видение. Господи, писано е последно време, старците ще сънуват сънища, юношите ще виждат видение. Душе святи, давай видение на юношите и пророчески сънища на старците, слава да бъде името Ти. И рабите и рабините Ти да пророкуват, благословено да бъде името Ти. Молиме Те, Господи, бъди с нас и в утрешния ден. Помагай ни, пази ни от пътно-транспортни происшествия, аварии, катастрофи, битови, трудови, злополуки, пази ни от настинки, пази ни от заболявания, пази ни от натравяния, пази ни, Господи, на Тебе се надяваме и помагай ни, но най-вече Те молиме, пази ни от Сатана, пази ни от Духа на Антихриста, пази ни от лъже Христи и лъже пророци, пази ни, Господи, от сатанисти, от магьосници и слуги на дявола. Разруши делата им. Унищожи делата на Духа на Антихриста в България. Освободи България от Духа на Антихриста. Молиме Те, Господи, за сираци, вдовици, сиромаси, промисли, защото наближава зимата и мнозина ще мръзнат или ще гладуват.
Дай мъдрост и разбиране на нашите управници да се погрижат повече за сиромасите. Молим те за Емилия и за Лора и цари Лора, Господи. Моля те, дай съвършено здраве и на Емилия, укрепи краката и... Амин. Амин. Господи, сега те молим и да чуеш молитвата ни, Отче Свети и Праведни, с която ни е научил Твоя единороден и възлюблен Син да се молим и като се молиме, да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде Царство Твое, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избрави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Светожител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплътил в Духа Свято и Дева Мария и стана човек и не разна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и в Духа Святия Господа животворящия, който от Отца изхожда, когото се кланяваме и благославяме на радост от Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, седемска и апостолска църква, изповядваме на прощение за прощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Амин. Така, може да седнете, ако има видения, видения да бъдат и погадани. За изпитите, някаква химикалка така нещо пише, а зад нея, като фон на стената, една светлища икона на Господ Исус Христос осветява това да пише. Предполагам, че ще им помогне Господ. Нали? А те да пишат, но да уповават на Бога и да се молят. Господи, помогни ми. Те самите дори. За подаграта водопадът е много интересно. Представи се малък поток така, братята, ама пада от нея така високо. Една тънка струя от този поток пада долу и... А то какво е? За подаграта. Водопадът е малък такъв, една тънка Водичка. Струя. Еми ще има подобрение за Симо, нали, но слабо. Ами трябва да се хване по-здраво за вярата. И той беше проповедник в Баптистина църква, проповядваше тя да знам какво е това там. За сестра Райна беше неясно, ама все ако кажа това, което виждам, някакво тяло, то е всичко на фона на тъмнина. Все на някакъв метеорит такъв пада и след него така остава. Да му дали не знам, нещо пада. Ами да падне Сатана, дявола за Сатана. Амин. Да ви дай Сатана да пада.
сутринта се събуждам и при събуждането ми виждам една лилаво-виолетова светлина като светкавица пред мен, до стената, така както виждам. Виолетово-лилава светлина. Помних си, че когато се молихме за Цветанка, кънчето на Иван жена имаше видение върху болната от рак, тя беше болна от рак на стомаха с разсейки по всички вътрешни органи. И бяха казали на мъжа и че остават дни. И изведнъж тя вижда една така виолетово светлина върху нея. И тя видя виолетната цвета, която я помазва. Аз тогава за първ път помазах, той е първият човек, който помазва и беше тя. Но аз сънувах сън, че Господ ми каза, болна е от рак, помажи я, за да я изцеля. И аз отидах и я помазвам. Нали? Дайте малко масло, помазвам. И в момента, когато я помазвам, тя вижда тая виолетова такава светлина над нея. Жената веднага стана и Бог изцели от рада. И тя живя 5 години. И започна да ходи на подоене, на зъбчите тогава. Но като навърши 5-те години, лекарите убедиха да се съгласи, че никога не е била болна от рак. И в момента, когато тя се съгласи, че никога не е била болна от рак, се разбира от рак и си. Разбирате ли какво значение има да се съгласим и с лъжата? А на всичките болнични листове пише карцином. Карцином. Доктора може да каже кой е карцином. Не знам, молете се, аз от начало се стреснах тази, като мълния, такава светлина. Викам, дали не ме облъчват от някакви листа виолетова, такава, нали, много красива, после си помислих. Ми това е като дъгата, Господ иска да ми каже, че ме пази и да не се притеснява. Не знам. Молете се, кажи, брат. За тримата Явор. Да. За Явор говорили сте. Първия Явор. Явор едно. Някаква така доста дебела свеша. Дебела свеша от тия дебелите, дето се продават за разни правници случаи. Горяла, горяла, но сега в момента е спряла да гори. Само виждам, че е горяла и така стои. Нищо е горяла. Още може да гори, ама няма кой да я запали. Какво може да гори? Вяра. Вяра, да не се разколебава. Четах този ден за Бернадета от Лурта. Там в Лурта някои хора носили свещи по един, по два метра. И ги слагат там в пещерата и се молят и казват: Господи, както моята молитва гори в сърцето ми и свети, нека аз като си отида от тук, тази свеща продължава да възнася моята молитва към теб. Нали, 2 метра свещи. Сега аз не ви съветвам на такива свещи да слагате по църквите. Но ето с вяра отиват хората и оттам излизат освободени и церени. Ние се молим за една жена от Швейцария, която цялото и тяло е като с обвито в някакво образование, като возък, което аз съм ви казал, което не се маха. Нищо не може да направи медицината, се чуди какво е това. Махна и то пак се яви в тялото. И тя ходила там и ми го предаде по скайпа и аз почетах нейното преживяване там. Ето, те са католици. Прочетете нещо за Лур, да видите какво е станало.
Отначало не се повярва. Хулели се, казали се там, той полицай казал, че е луда, този човето там, свещеника. И той казва, не си добре. И това е тая госпожица, дето се явява там, 18 пъти се явява пред нея. И накрая тя е попитала, как се казваш да кажа на свещеника, непорочното зачатие. И сега това непорочно зачатие почва война. А тя ли е непорочно зачената, или Исус е непорочно зачената? Пак разправи и хората, дявола ги мучи, обаче свещеника е разбрал, че това овчарче, козарче, овчарче, нищо не знае за вярата, нищо не разбира, а е запомнило. Тя си е повтаряла, първи непорочното зачатие, непорочното зачатие на френски, не знам как се казваше, и го е запомнила. И наистина, аз съм свидетел на хора, които обходиха в Лур и са видяли, аз не мога да кажа, че тия хора, брати и сестри, които са видяли с очите си, доведаха един, обжиха го там, вика в, на някакъв басейн. Като го познаха в басейните, този човек изскочи от там здраво. Парализиран, свалиха го от количката и го познаха там. И тя си описва колко са нежни там хората, как се усмихват на хората, как ги посрещат, питат ги какво предпочитат, къде, коя стая. Нема вика това нещо по Европа, никъде не го видих. Там прият. Ами защо е така? Ами защото обслужващия персонал са монахини и монаси. Монахини и монаси. И те са възпитани така да посрещат хората. Изживяването вика, такова изживяване, като все едно съм била на небето. Такова присъствие, такова изживяване. Или католиците, кога? А, те са вика такива на илюминатите хора. Затова не осъждайте, не употребявайте тази дума. Католици са такива, прославяйте си или тия си не. Всякъде има Божий народ, казва и брат. За Явор 2 нямам нищо, обаче той е вчера, нали там? Да. Той знае. За Явор 3, този, който се е скрил на острова, една мида видях така, ама не видях вътре в мидата има ли нещо, така полуотворена мида. И така нещо като внушение в мене, не го чувам, като внушение в мене да призове за защита от Христос. А, той го призовава всеки ден. Нема къде да... А, но мидата е символ, знаете, нали? Получава се... Вие негови страдания ще бъдат бисер един ден на него. Това страдание, това горение, защото той стои на истината, иска да се разкрият и те леко по леко се разкриват. Но го е страх човека, че такива като него, негови колеги, след като са разкрили разни такива талавери, изведнъж се е случило с нещо. Един такъв човек имаше от СДС и той беше от Челопеч, Лобо. И беше разкрил големи талавери. И един ден съобщава радиото, че депутатът от СДС еди кой си катастрофира на Саранския баир. И ако слизате от Саранския баир надолу, има паметник в ъгъла там на завоя, удра го на времето полковник от МВР, от полицията. С един джип го удра, той излиза на гол от колата, удра го и го забива там на стената и човек е загинал. И казват катастрофа, случайно. Не можах да взема завоя и се ударих в него. Да, така че той знае защо бега там по островите, защото като говориш истината, знаеш какво може да се случи. Но така и с апостолите, говорят истината и ги бият. Карай там. Бог да го опази, Яво. Амин. Да бъде с него. И да разкрие тия далавери, да се покая тия хора, защото това, което папата им каза, ще се изпълни. Покайте се, докато не сте отишли в ада.
Защото парите ви са кървави. Защо са кървави? И за това, защото една круша стана един лев, нали? А един морков или два моркова един лев. Това къде е? Защо е така? Защото аз съм свидетел на пазара, кога един ден отивам на пазара, в младот всички маси обърнати надолу и там, портокали, лимони, чушки, домати, викам, кво е станало? Дойдоха тук няколко, с няколко джипа и викани като риха маси. И какво правите, бе? Вие си знаете. Защото цените в младост са малко по-ниски от тия, които са по другите пазари. Разбрахте ли защо? Нечестивци. Е, какви са тия? Нечестивци. Нечестивци, първи псалом. Нечестивци, грешници, развратители. Бегайте от тях. Нечестивци, грешници и развратители. Ако искате да сте си добре, бягайте от тях. Злоуправниците на Европа, работят срещу децата на своите народи. Това чувам, това казвам. Работят срещу собствените си народи. Защото аз, да бъда така искрен, в интернет с християнските тия там писаници са изследвали всички тия управници колко деца имат. Аз не го чето цялото, защото това е светска такава работа и ето тук ми е дошло, но там пише накратко, че повечето са бездетни, а някои са с по едно дете. По едно дете? Повечето са бездетни от тези, които ни управляват. Те мислят за някакво друго. Мислят какво ти влага. Не мислят за децата. Не мислят. Това опитваха този закон. Няма, спирам да опитвам. Е, така. Трябва да се занимават. Така, вероучение. Европейски. Вероучение тире от управници със страх от Господа. Да дойде в управниците страх от Господа. И те точно всичко ще се нареди. И тия с джиповете ще изчезват. Така. Ако дойде страх от Господа, те ще разберат какво да правят. И когато почна да призовава Свети Души и изцели непрекъснато благодат и дошли в мене, защото имам дошли неща за изцеление. Мисля, че Господ ми дава сили и на мен, защото искам да ви помоля, защото в Псалмото особено, значи аз стоя там 3 часа на мона, ако отиваме Господна вечера, 15 минути чета хората, за които се молим по целия свят и виждам как един по един сядате там по столовете и не може да издържите 15 минути. Аз трябва 3 часа стоя там и като свърши службата, искам да ви кажа за тия помазания, че помазанието е когато човек е тежко болен. А това помазание, което се прави, Православната църква при влизането, вие знаете, там си има отделен свещеник, той ще седи на масата, нали, хората минават, в името на Отца, Сина и Святия Дух, помазва се Божия раб Петър или един кой си, нали, ако искаш, може да пуснеш нещо в касичката, това е съвсем друго. А аз съм изтощен, едва дишам след тия часа, а вие, като ви остава 15 минути и седате. Сядате, половината от църквата сядате. Разбирате ли какво става? Това помазване едва се прибира. И краката едва метъра. И имайте предвид, че след 2-3 месеца, 2 месеца и половина, навършвам 85. Ако ще Господ и съм жив и здрав. Това бе пита там един съсед. Какво става? Стигнали 80-те? Еми, викам, ако съм жив и здрав, чете Господ след два, ама, съмняваш ли си, че ще бъде жив и здрав? Ама то не зависи от мен, аз не се съмнявам. Но Господ знае, може му да кажа, айде, Петър, ела, че ми трябва. Нали? Аз вярвам, че няма да стане, ще доживея до 85. Но ви моля, цялата църква се нарежда, идвате да се моля, аз да ви помазвам за неща, които няма да станат. Направо. Казвам ви, няма да стане. Да ви помазвам за това, че брат ви е болен, а той не вярва. Иска ли той да се моли за него? Не иска. Разбирате ли какво прави? И си губиме и моето и вашето време. Брат ви иска ли да се моли? Не иска. Еми, няма да стане. А ние се молиме в общата молитва, вашия брат е, като пример го казвам.
Винаги се пише тук този човек да се молиме на общата молитва. Ние сме се молили. А когато идвате там пред мене да се помолим още един път, анулирате молитвата. Анулирате и казвате, абе вие с цялата църква се моли, ама тази молитва не важи. Хайде сега още един път да се помоли. И за това съгласен съм с това, което казва Илия Милан. Нали, той е в предаването на Благовест Бел. Когато човек е болен, да се моли сам. Така пише. Болен е някой да се моли сам. Няма резултат. Представят се молитвата си там, в църква. Има резултат. Няма нужда ви да се моли. Защо идва при мен след като църквата се моли и то оздравя? Няма резултат. Тогава търси и дарба. Нали? Тогава търси. Зле ли страда някой да призове църковните презвитери? Къде ли ги позови? Когато е дома, не може да дойде на църква. А масово хората, които ние се молим, Бог да ги изцери, могат да ходят и са много по-добре от мене. Те не искат да дойдат на църква, ние се молим, Бог да ги изцери. И няма да стане. Те не уважават църква. И затова резултатите са много малки. И аз ви казвам, сега напоследък, благодаря на Бога, около 10 души Господ изцери от ръка. Но нито един от тях не, само една изцери, една сестра, там си се моли на болинен град. Другите всички са по домовете. По домовете. И, ама те не могат да дойдат. Те са болни от ръка, те са с ръце. Те не могат да дойдат. Те са на химиотерапия. Ще отидем там, ще се моля, Бог ги изцерява. А само да ги кажеш, като мен и казахме за Александър, който предлага, няма да стане така. Дайте му един милен договор на Александър, да се покая, да се види. Ама не ни е удобно, ама няма да стане, нищо не прави. Ето, молихме се 20 пъти за Александър и това обрък. Няма да стане. Той... Защо? Защото Господ е казал. Който не повярва, е вече осъден. На едното место, в Йоан. А в Марка казва, който не повярва, ще бъде осъден. А в Йоан казва, вече осъден. Който не повярва. Ама не, Бог може. Аз знам, че може. Ама Той е поставил условия. Бог е поставил условия. Сега някакви пастири проповядат. Бог изцерява безусловно. Това не е верно. Това не е верно. Бог и царя безусловно. Исус не поставяше условия на болни. И се поставя себе. Исус знае кой вярва и кой не вярва. И не е верно, че не е поставил условия. Като дойде прокажение, да вярваш и че Бог е за втора това. Вярвам. Помогни на моето неверие. Ебе, той вика си съмнява. Иде. Бащата на това момче, което припадва. Ако можеш, стори нещо. Ако можеш, повярвам. Има ли условия? Ако можеш, повярвам. Всичко е възможно за вярване. Има условия, разберете. И няма да стане. Само си губи вредата. Пиша ми ги там. Аз на всека възходна трапеза записвам тия хора, които сте ми ги давали. И сега са 168 души, едни семейства, и в тия 168 души има някъде семейства по 3, по 4, по 5, правете го с мен. Всичките тия ние се молим. И ако тия, които ни, Господ ни чува, всичките тия молитви са горе при Бог. И той поглежда. И страх, цецка. И гледа, къде е Васил? Къде е Иво? Антуанет, къде е? И поглежда оттам, молитвата е там. И като ги види, че не са там, където трябва, няма да стане целен. А ние си види, вярва, не вярва, Бог е велик, Бог е силен. Той е силен. Добре, брат Христо, извинявай се, че ви дължи. Не, нищо. Но ви казвам, нямам душа след, когато сме, аз съм 4 или 5 часа, като почваме от 2 до 6, са 4 часа. Особено на Господната трапеза. И там вече едвам хода и
айде, наредите се доволни. А това означава неверие. Ние взимаме тялото на Исус. Исус е в нас. Ядеме Исус. И ставаме, както казва той е папата, ставаме заедно с Исус. Когато ядем Неговото тяло, ние ставаме едно, заедно с Исус. Когато пиеме кръвта му, ние сме заедно с Исус. И след това, все едно, пренебрегваме всичко и айде пред Бога да ме помагаш. Чакаме ти сега взема тялото и кръвта на Исус, защо се помага? Разбирате ли ми добре? Просто ви моля с тия помазвания да бъде, когато има нужда, за да има резултат. Във връзка с това, един брат ме подсети, това беше последната събота на месеца. Просто така, Господи, вижда състоянието ти и забравяй да не подсети да задаваме въпроси. Трябваше въпроси да задаваме. Въпроси и отговори. Да, да. Отмина се. Още едно имам само. Да. Освободи България от духа на Антихрист, това, което съм го предложил преди. Не да го предложа, ти го каза. Виждам така хубава картинка. Една роза в обем, така розова пък, много красива, на фона на картичка с роза. Всичко светлина. Не знам, така злоинно, обаче ми хареса. И... рози. Добре, добре. Трябва да се молим за България. Това страна, дето живеем. Това е град, който живеем. Да се молим за това град. Така. Заявяващите се на изпит. Трябва да издържат Божия изпит първо. За Райма, която влиза в болница, виждам милосердна сестра. Ще бъде показано милост на Райма. За Бойка, за изцерение, да слуша Божия глас, какво ще й каже Бог, като се моли. За Теодор, значи виждам го да плува и на ръцете на малките деца слагат едни такива поясчета, надути с въздух. И така плува Теодор. За... И плува в детската градина. Води. Къде? На детската? Ходи на детската? Ходи. Е малко носа, но след му така тук един-два дена не му е добре носа, но ако шмърка е това, ама... Всички са така. За правилния избор на местните избори виждам свещено служител. Молитви, два означава. Трябва повече да се молим. Ние си мислим, абе, какво се молим, абе, какво това, какво ми интересува. Еми, кой беше скоро? Някой протестираше за някакъв, някакво село там. И му отговори там пастор и каза, но дали ти за кой гласува? Еми, за него. Еми, хоро, тази сега, дали си го избрах? Ама ние помислихме, че е добър, то той излезе по-шив. Що ли сте проверили? Проверяваш ли ти, като отидеш да гласуваш, за да еди кой си човек, какво представлява? Изобщо не те интересува. Пускай ти, отидете и заминавате. И после. За Красимира за освобождаване от алкохол и цигари, значи виждам една ръка така, сякаш иска да я удари, да я събори на земята. Но не я е ударила още, да просто се е надвесила над нея. Предстои наказание. Да. Има наказание, защото тя е упорита. Вие представяте да се молиме. Тя не иска да се откаже, да вземе, да се опита, да се откаже, Бог ще й помогне. И понеже може би трябва да спрете да я предлагате. Защото следващия етап е шамар. Шамар, за да се откажа, защото ние като настояваме много. Сега, аз знам, че много хора се разболяват от рак на белия дроб от сега. Но от друга страна, трябва да ви кажа, че моят дядо пуши с мула и доживя до 104 години. Разбирате ли?
Ако живота е в изправност, цигарите не са най-страшно. Но са страшно, когато има и алкохол, ама не съм чувал дядо ми да се е напил. Да е приятно. Той беше слаб, такъв стих. Така че не трябва да имаме този ужас от страх, че нали цитава. Молете се Красимира да повярва. Като повярва и цигарите падат и алкохола пак. Тогава, тя като повярва, тогава Бог ще й помогне. А ние се молим, освободи цигара, освободи от цигара. Абе, предлагайте и пишете, да повярва от сърце, да се покая, да се новороди. И нещата падат от само себе. Благодаря на Бога за всичко, което прави за мене и вие бъдете благословени. Амин. Торио, имаш ли? Има, да. За един човек, Симеон, в началото се молихме, виждам един човек, който не може да ходи нещо, влачи се по земята и е точно на брега на, не знам, езеро ли е, река ли е, и от брега, както се влачеше, то не може да стои прав, нали? Така тътри се по земята и се приготви да влиза във водата. Това виждам за Симеон. Да, това виждам. Не е хубаво това. Не е хубаво. За Йоанна се сещам за работата и виждам я нея, така около нея рояк мухи и тя ги, нали, гони мухите. За Йоанна за работа. Ооо, тия мухи да се махат. Велзеву. Да. Велзеву е княз на мухите. Има окултизъм нещо. Не е веро, че ти се занимаваш окултизъм. Но има окултисти, които, нали, знаете сега. Тая певицата иска да ме запознава с гледачката на Берлускони. Българка е имала проблеми. Дойде в църквата, искам да си каже какво се занимава, да се молим. Гледачката на Берлускони. Не може. Ще пата ти е гледачка. Но не знам нещо, да се молим по-сериозно за Йоанна, да нема от конкуренцията някакви такива, нали, Мокрощане. Да, по-скоро, нали, като го виждам, нали, това е мое мнение. Усещам, че това са някакви мисли в нея, които я... Които я атакуват. Така... Тя мисли, тя не може да не мисли за проблемите там в... Повече да разчита на Бога, повече да остави ръцете на Бога. За Райна, значи виждам я Райна, обяснява нещо, говори и тук в ръката държеше като някаква сламена шапка, обаче шапката се поразпада така. И точно пред нея една огромна змия, дебела, и тя обяснява, ботна змията и продължи да обяснява. Ама змията така се изправила, и тя говори, бодная. Не има представление на змията. То така трябва да не има представление, защото тя змията иска да й каже нещо, но по-добре да не я чува. И за Ели, като се моли... Може да дойде някакво внушение от лукави, нали? Не бой, може да ти дойде някакво внушение. Всяка доле, болница там ще уморят или нещо такова, махай го, махай се тук. Оставам се в ръцете на Исус. Исква, няма да умра. Ма, кажи го се. Няма да умра, но ще живее и ще разказвам делата, Господа. Щом той е такава мисъл, веднага усети. Няма да умра. Ще живея. И зели, като се молихме за щитовидната, виждам я нея, така в ръката си държи въжец. И другата част от въжето го навива. Кое е това? За Ели, за щитовидната. За щитовидната.
Не знам какво ще му получава това блажество. Тако навива. Ами да се справим, да завършим. Друг има ли? Кажи се. Аз преди известно време се свидетелствах тук. Да? За много неща, да, които Бог е направил за мен, да, и моите близки в годините като цяло. И допуснах грешка и искам да се извиня и да кажа. Ами, по принцип, вие тогава ме поправихте, че не трябва да казвам, че вие сте се молил и, нали, Бог ми е помогнал. Да. И аз изреждах много неща и казах, че детето ми, което беше съвсем малко бебе, не ми се усмихваше. Но след като вие сте се помолил, то започна да се усмихва. После се усмихва. Да, но истината, че преди това, два дена преди това, се молиха да даде жени от църквата. И след тяхната молитва, всъщност, в събота, неделя сутринта, то започна да се усмихва. А вие пак се помолихте, защото аз ви помолих, в понеделник пак се помолих. Нищо, но по принцип ви казвам... Аз докато го казвам... Извинявайте, само да кажа. Да. Докато го казвах, аз не се усетих, че казвам нещо, което не е вярно. Нали? В смисъл такъв, че жените, след като се помолиха, детето се усмихна. Да, и едната жена ме среща наскоро в квартала, който живеем, ме поправи и каза, че съм казала лъжа. И аз затова идвам тук, за да кажа, нали, че не е било нарочно, но се извинявам. Прощаваме ти се. Не, наистина, без да искам. Детето се усмихнал, защото Господ го е докоснал. Нали, ние всички се молиме, да, тя се е помолим, аз съм се помолил. Не, аз разбирам просто за изключително. Добре, добре, тя, жената е оскърбена, че тя се е помолила, па ми дава сладата на Петър. Не, напротив, това, че съм казвала лъжа, най-вече тя заради ревностно такова. Истината е това, когато Господ ви изцели, не казвайте, не слагайте напред. Петър Велев се моли за мене, Илия Миланов се моли, Количев се моли. Не е важно кой се моли. Църквата се моли и Господ ме изцели. Амин. Нали? Илия Миланов, Петър Велев сме една частица от църквата. И цялата църква се моли. И Господ е който изцелява, а не човека. Ние изговаряме думите. Аз съм ви говорих по този въпрос там как ме атакуват и искат да му убедят, че благодарение на мене. Не е благодарение на мен. И така Исус остава отзад. И благодарение на Илия Миланов, благодарение на Петър Велев, благодарение на Панчо, благодарение на Христо, благодарение. Благодарение на Исус, благодарение на Бог. А ние какви сме? Ние сме инструменти. Ако иска, ни употреба. Ако иска, си взима други инструменти. Не, аз съжалявам, че след това се усетих. Да, самата се чувства, че това е било неистина или е излезнало лъжа. Добре, да завършим. Благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете. Амин. С чедата ви. Амин. С църквата му тук на това място. Амин. С църквата на Господ Исус Христос в град София. Амин. В България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи. Амин. Благодаря.